Слава да бъде на името Ти, Господи! Слава да бъде на името Ти! Благодарим Ти, че ни събираш това следобед на молитва, да се срещнем с Теб. Ти си дошъл тук на това място с Твоя Дух. Ние знаеме и усещаме Твоето присъствие и помазание. Благодарим Ти! Благодарим Ти, Господи! Спомняме си за Твоето Рождество преди 2020 години. Радваме се за това, че Ти дойде на тази земя, да донесеш мир между човеците, в които е Твоето благоволение. Радваме се, че си ни призвал, за да повярваме, да разберем, че е дошъл Спасител и че без Теб не може да се отиде в небето по никакъв друг начин. И затова ние прославяме Твоето име. Славата е само Твоя. Славиме Те, величаваме Те и дай ни през тези дни и на рождествени празници, и на новогодишни празници Тебе да славиме, за Тебе да мислиме, за Тебе да разговаряме и едни други да се насърчаваме в Христа Исуса. И помагай ни, Господи, да устоим до край, защото ето виждаме, че църквата е атакувана и от древни еретици, от много по-модерни еретици. Помагай ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех и опази душите ни, за да наследим вечния живот и там да участваме в тая неописуема радост, за която светият апостол Павел пише: око не е видяло, ухо не е чуло и на ум на човека не е дошло това, което Ти си приготвил за всички ония, които Те обичат. Господи, всички ония, които Те търсят по църквите и по домовете, викат към Тебе и Те обичат, моля Те да ги пазиш и да им помагаш и да очисти църквите си от заблудите, от измамите, от хитростите на лукави, да разкриваш всяка проява на ерес, всяка проява на хитрост и лъжа на лукавия, който се старае да измами, да излъжи, да ограби и да убие ония, за които Ти си платил цената с Твоята кръв и с Твоята смърт на Голгота. Нито един, нито една Твоя овца и Твоя агънце да не бъде измамено, излъгано, заблудено. Моля Те, Господи, да пазиш църквата и да изобличаваш еретиците, да вдигаш Твои мъже и жени, изпълнени със Святия Дух, и да изобличават всяка проява на ерес по църквите. Слава да бъде Небето! Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Да, заповядайте. Кажете некоя песен. Върши Бог чудеса, скоро смеха. Oh,
като се изпълниха 7 дена, за да бъде образан младенецът, дадоха му името Исус, наречено от ангела преди да се зачене той в утробата. А когато се изпълниха дните на нейното очистване, според закона Моисеев, донесеха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писан в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря утроба, ще бъде посветено Господу. И да пренесат жертва според реченото в закона Господен две горголици или две гълъбчета. Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведен и благоговен и чакаше утехата Израилева и Дух Свети беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Светаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма и когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твой раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всичките народи. Светлина на просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудеха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израиле и за предмет на противоречия. А на сама тебе меч ще пронижи душата, за да се открият мислите на много сърца. Тук беше и Ана пророчица, дъщеря Фануилова, от коляното Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе преживяла с мъжа си 7 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва денем и нощем. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавлението в Йерусалим. Избавление в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галия и в своя град Назарет, а младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. Всяка година родителите му ходиха в Йерусалим на празник Пасха до тук. Така може да седнете. Този стои за падане и ставане на мнозина и предмет на противоречие. Обади ми се брат Ради от Гърция и каза, че са молили за нас. Поздравяват църквата с майка си. И там е имало едно откровение специално за църквата. Откровението е, че в църквата се промъкват хора, които учат християните да прелюбодействат със света. Така са го изтълкували. Една сестра тази сутрин ми разказа, че също е имала сън тук за църквата, само че малко по-различна атмосферата. И в църквата има крадци. И тия крадци, имало е някакъв коридор, там като малката стайчка коридорчето и там християните са си завличали горните дрехи и крадците са им крадели телефоните. Хванати са двама крадци
които са държали някакви неща в ръцете си. И когато тя си облекла нейната горна дреха, е пипнала якето и видяла, че наистина телефона е там. Но когато извадила телефона, се оказало, че това не е телефона, а играчка. Нали, сън е по-дълъг и аз съм се намирал, нали, в църквата и доста хора сме излезнали от тая църква, но това не е, нали, Болена Ливада, а някаква друга голяма евангелска църква. И като сме тръгнали там по стълбите, стълбите са били толкова тесни, колкото да стъпи човешки крак и отстрани не е имало парапет. Хората са се така, имало всеки момент имало опасност да паднат настрани от стълбите, а те са били доста така от на високо място. И така ми пита какво означава всичко това. Всичко това означава, че в църквата се промъкват различни фалшиви ереси и учения, които единствената им задача е да прекъснат нашето лично общение с Бога и да ни занимават с играчки. Нема го брат Юли, той ми се обади пък, че е отишъл на Рождество Христово в някаква евангелска църква и там е дошъл някакъв евангелизатор, голям евангелизатор от Германия, който е заявил, че Святия Дух иска християните да почнат да играят, да скачат и тогава той ще ги изпълни с присъствието си. Ето как се покриват едното с другите. Така ли Святия Дух дойде на 50-ница? Като танцуваха, скачаха, играеха или правяха нещо друго. Така ли дойде? Как дойде? Пребъдваха в молитва. В молитва. И аз си спомних, на 12 март 2019 година съм имал видение. Една ръка е пишела с големи букви върху бяла стена. Отстранявайте от религиозните обряди, езическите обичаи, традиции и суеверия. Отстранявайте ги. Аз съм забравил, но брат Димчо ми припомни, че пак през тази година съм имал откровение, в което Господ ми е казал: Перник и Дивотино няма да бъде пощаден. Няма да бъдат пощадени. Какво правят в Перник? Кукери. И сега има, нема вода. Ама айде кукерите с чановете да дрънкат и да докарат вода. Да докарат вода. Става като по времето на пророк Илия. Кукери, валови пророци ще дрънкат, ще тропат, айде да докарат вода. Отстранявайте езическите обичаи. Ние сме длъжни да говорим истината. Рождество Христово. Не знам дали знаете, в Долно Камарци имаше такъв обичай. На бъдни вечер ергените обикалят вечерта късно и мяукат под прозорците на хората. Нарича се то обичай мяукане. Евгените отиват и мяукат под прозорците на хората. И обикновено на Коледа, на Рождество Христово, ма те го наричат Коледа, се, преди това се колят прасетата. Те се нареждат там в, нали, качетата и като дойдат мяукарите, стопанката вади едно парче и дава на мяукарите. Селото имаше 13 кръчви. Мелкарите отиват при кръчмарите и мелкат, те пък трябва да им дадат по една дамаджана вино. И започва цяла нощ пиянски тържества.
I pejat jedna pesen, tja mi je ostanala pesen, pijem, pejem, pušim, damađani, sušim. Pijem, pejem, pušim, damađani, sušim. Na drugi den, te se pijani veče, točno na Rodestvo Hristovo, te se na odelni grupi, čaka mahla, си имам мелчари. И тия мелчари събират ядени пири и през душа пият. След обед има хоро. И те излизат на хорото и отделните групи се карат и се бият кой да води хорото. И има счупени носове и глави и така тоя обичай завършва с преяждане, препиване и чупени носове и глави. Това християнство ли му вика? Това нещо трябва да се изкорени. Тия кукери, вие знаете коя година не беше преди няколко години в Ямбол, стана една катастрофа, загинаха около 20 души. Виновни били спирачките на автобуса. Не са виновни спирачките на автобуса. Тая катастрофа стана на преображение Господне. В Ямбол се събрали и нашите управници, вместо с такива вейки, какви беха там, да им окичат главите, им направили венци от лозови пръчки и си сложили на главите лозовите пръчки, вече лозата са подкарали. Празника на Диониси празнуват. Празник на Диониси. На преображение Господне и катастрофата стана. И Господ няма да се церемони с тия празници. И ние говориме сега, нали, че сестра Цветанка иска да се напише тая брошурка за братята и всичките му сестри. Ето за това е дошъл Христос, за предмет на противоречие. За предмет на противоречие. Старайте се да поддържате връзка със Святия Дух и не се занимавайте с играчки. Играчки са също тия, как се казва там на младежите, да играят вместо да четат Евангелието, вместо с пълна сериозност да посрещаме Рождество. Ние използваме рождеството за ядене, пиене, препиване, преяждане и игри. И веселби. Но ще дойдат църквата и ще ни предложат. Какви са тия стълби, които сестрата е видяла? Това са ограниченията, които ни контролират по някои църкви. Станете, седнете, обърни се наляво, обърни се надясно, положи ръце на съседа отляво и отдясно. Не полагайте ръце. Не полагайте ръце отляво и отдясно, защото има демонизирани хора, идват тук и търсят освобождение и ще пострадате. Ние сме свидетели с брат Димитър Куличев. Докараха едно момиче в Кюстедин и Кюстендил, идва един евангелизатор и казва: обърни се сега наляво и положи ръце на твоя съсед и кажи: дяволе, напусти моя съсед. И това момиче прави това, което евангелизатора говори. Обладават я бесовете и докараха тя крещи, викат: върху мене са, тук на главата ми, на гърба ми, на ръката ми. Повече от половин час се молихме за това момиче. И я питам,
Ти участвала ли си, ученичка, в спиритичен сеал? Участвала съм. Викали сте дама пика, викахме я. Викахте ли духове на умрели? Викахме. И сега това момиче полага ръце за изцеление на болни. И песовете са върху нея. И родителите пищат. И той евангелизатор дава ли си сметка какво прави? Дава ли си сметка? И така падат по стълбите. Защо падат? Защото не са освободени, не са развързани. Не са развързани. Гонат духове. И ни викат сега да се молиме за некои сестри. Ходат по тех, ходат по леглото им. Дяволите мяукат, квищат, квичат в дома им. Защо? Защото полагат ръце върху обладани хората. Не си дават сметка какво правят. Необучени, незнаещи, дойде в нашето събрание, в дружба, някакъв пастир, Красимир. Нека не ми се сърда, ми се сърди, ако иска брат Павел, той беше го изпратил, некъде мисля, че беше Ихтимал и там некъде. Брати и сестри, всички вие може да гоните бесове. И аз го питам. И децата ли? И децата. Слиза от вола. И децата. Разбирате ли какво става? Какво правят тия учители? И така Исус беше донесен в храма, за да се извърши по закона Мойсеев. Какво беше това по закона Мойсеев? На осмия ден. Какво трябваше да бъде? Трябваше да бъде обрязан. Обрязанието е завет с Бога. Вие знаете какво стана с Мойсей, когато тръгна заедно с сина си и тръгна да за Египет, за да бъде Египет юдеите освободени от Египет. Ангел Господен се изправи срещу него и искаше да го убие. И тогава жена му му даде акъл какво да направи. Да се обреже, да се обреже сина му. И така ония, които не беха обрязани, беха нечисти пред Бога. И ние говорим истината, ония, които не са кръстени, са нечисти пред Бога. Това е положението. Това е истината. И сега ми се обаждат от Баптистката църква. Моля ти се, брат Петре, моли се за синовете ми. Един е станал клошар, един е станал прелюбодец, другия не знам какъв станал професор. Кръстихте ли ги? Не сме. Защо? Защото нашия пастир казва, че те трябва да бъдат спасени и тогава кръстени. Спасени и тогава кръстени. А Исус каза на апостолите, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те казват, който е спасен, да се кръсти. Нема такова нещо. Ето, ето ги тия учители. Фалшиви учители, които съсипат младеща по евангелските църкви. Той не може да бъде кръстен, докато не е спасен. Еми, нали трябва да се кръсти, за да бъде спасен, бе, човек. И така се изопачават писанията. Кой беше той Симеон, който чакаше утехата Израил? Преданието разказва, че той е един от 70-те, които са преписвали и превеждали Библията. И когато той чете в Исаия 7:14, ето девица ще зачне и ще роди син, той казал как така девица ще зачне и ще роди син. И като преписвал, написал жена ще зачене и ще роди син. Какво знамение е това, жена да зачене и да роди син? Какво е това знамение? Това не е никакво знамение. Всяка жена може да зачене и да роди син. А знамение – девица да зачене. И тогава му се явява ангел Господен и му казва, ти
ще видиш тоя, който е роден от девица и девицата е заченала и го е родила. И го е родила. И сега предмет на противоречие е записаното в първа глава от Матея. И като стана от сън Йосиф, направи както му бе заповядано. Заповядал ангелът Господен. И прие жена си. И не познаваше я, докле тя роди своя първороден син. И той му нарече името Исус. И тук думата докле има е пак предмет на противоречия. Тази дума не е за време. И този съюз в гръцкия език означава не само докле, но и но, обаче, ако и така нататък. И преводачите са избрали в българската Библия един от най-неподходящата дума в български език, а истината е, вижте другите значение на тази дума. И не познаваше я, но тя роди своя първороден син. И не познава се я, а тя роди своя първороден син. И не познаваше я, обаче тя роди своя първороден син. Всичко това, всичко това доказва, че тя е родила своя първороден син без да участва мъж. А роденото, а заченатото е от Святия Дух. И тук се препъват много християни от евангелските църкви. Не е проблем това за голяма част от православните и католически християни. Те са наясно по този въпрос, че заченатото е от Святия Дух. И че майката на Исус е девица и остава девица и след раждането на нашия Господ Исус Христос, и това ние проповядваме. А ония, които проповядват друго, ще отговарят в съдния ден за това, което са проповядвали, и за това апостол Яков казва: не ставайте мнозина учители, за да не получите по-големо осъждение. За да не получим по-големо осъждение. И така Симеон взе детето и се зарадва, защото се изпълни пророчеството, което той имал, че ще вземе и ще види Христа Господен. И тук е записано, не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И той го видя, той го прегърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твой раб владико с миром според думата си, защото очите ми видяха твоето спасение. Ето това е спасението за всичките народи, което Бог е приготвил за всичките народи, за ония, които го приемат, които повярват, но и за осъждение на мнозина, които го отвърлят. Светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиля. За съжаление, тоя народ не го прия, го отвърли и продължава да го отвърля голяма част от израелския народ, но ние, които го приеха, даде им право да се наречат Божи чела. И точно това е Божия народ, който сега е Божи народ. Църквата, в която първо дойдоха израелтяните, евреите, юдеите, а след това
и езическите народи, от които сме и ние, българите, за да можем да приемем тази светлина. И тук ще прочетем нещо за тази светлина, за която говори апостол Иоанн. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжеме и не постъпваме по истината. Ако ходим в светлината, както и Той е в светлината, имаме общение един с други и кръвта на Сина Му, и кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очиства от всеки грех. Ако кажем, че нямаме грех, себе си мамим и истината не е в нас. Кога кръвта на Сина Му Исуса Христа ще ни очисти от всеки грех? Когато ходим в светлината. Кога ходим в светлината? Ще видим в следващата глава. Който обича брата си, той препътва в светлината и в него няма съблазън. А който каза, че е в светлината, а мрази брата си, той е още в тъмнината. Той е още в тъмнината. Къде сме ние? Обичаме ли братята? Обичаме ли сестрите? Или мразиме брата и казваме, аз съм християнин, аз съм по-важен от тебе. Аз съм истинският. Ти си фалшивият. И така езичниците, за да ходим в светлината, трябва да обичаме братята. Трябва да се научиме да обичаме Бога и да обичаме ближния както себе си. Ако не обичаме Бога, ако не обичаме ближния, не сме в светлината. Ние сме си още в тъмнината. И тогава кръвта на Сина Му няма да ни очисти, няма да ни освободи. Това е истината. Това е истината. Прегледайте живота си. Голяма част от болестите, които според медицината са неизлечими, идват от точно нарушаване на тая заповед. Ходене в тъмнината. Станали сме мразещи християни. Християни, които не обичаме братята и сестрите, защото те не са от нашите. Те не са като нас. Те са сектанти. Те са католици. Те са православни. И ние имаме право да ги мразиме. И това означава, че ходиме в тъмнината. А когато ходиме в тъмнината и нарушаваме Божиите заповеди, ние ставаме врагове на истината, врагове на светлината, без да разбереме какво правиме. Една такава тъмнина е проповядването на братята и сестрите на Исус. Всичките му сестри. За съжаление, маса евангелски пастири, богослови, професори проповядват тая тъмнина. И не искат да приемат, че той е роден от чиста, непорочна девица, която си останала девица до края на живота си. Макар, че се е оженила превидно за така нареченият обручник, който е бил над 80 години и по филмите го дават като младеж, като млад мъж, си си я приема, нали? Така е направен филма и народа вярва, че тя ги е родила, докато в Библията ясно пише коя е майката на Яков, Йосия, Симеон и Юди, тя е била на Голгота, пише, тя е другата Мария, тя е братовчетка на майка му. Братовчетка на майка му, или по-точно е племенница на майка му, Мария,
също се казва Мария и там е записано майката на Яков и Йосия стояха отстрани, отдалече и гледаха на Голгота. Има го записано, но това нещо не искат да го чуят нито професори, нито евангелизатори, нито не искат да го приемат, да го чуят и попадат под осъждение. За да се изпълни писанието, че той е в Израел като камък за препъване и предмет на противоречие. И предмет на противоречие. Едни го приемат за учител, рави, за велик учител, други го приемат за пророк, както мюсюлманите, те го приемат, вярват, че той е пророк, и малцина го приемат като Божият син, дошъл, родил се в обора, в ясните повид, разпънат на кръста за греховете на целия свят и възкръснал за оправданието на ония, които вярват в Него, между които вярвам, че сме всички ние. Има хора, които го приемат като учител, като мъдър. Слушал съм ги такива, да не ги цитирам. Горките те си преминах от този свят. И те казаха, да, Исус е велик пророк, той е велик учител, но когато ги попитаха, вярвате ли, че е възкръснал, о, не, това е легенда. Това е легенда. Съдния ден ще видят тия човеци дали е легенда. Едни такива високо поставени личности казаха, че те обичат, уважават и изпълняват обрядите на православната църква, но не вярват в никакъв Бог. Други казаха, че обичат, почитат обрядите, но казват, че те са православни атеисти. Трети пак лидери в православната църква заявяват официално, че те са православни анархо-комунисти. Аз не вярвам, че в рая е пълно с православни безбожници, православни атеисти и православни анархо-комунисти. В небето са само ония, които ходят в светлината и вярват на пълното и чисто Христово Евангелие. Без да се отклоняват нито наляво, нито надясно. Ако традицията или някакъв религиозен обряд те насърчава да вярваш в пълното Евангелие, прави го. Ако те отклонява, изхвърли го и се отстрани от него. Защото нещата, които ти съсипват вярата и вместо директна връзка с Бога ти предлагат играчки, дали тия играчки са в православната църква, дали са в евангелската църква, и свърли ги от дома си. Такава играчка и такава лъжа е също, понеже ме попита сестра ми вчера, една сестра и е казала, брат ти ни съветва учени да отстъпаме от тия лъжливи религиозни обради. Да, казвал съм го и пак казвам, не ви трябват такива обради. Ама на децата им говорят за дядо Коледа, за дядо Мраз. Да ги вярваме ли?
Ами, аз казвам, че това е лъжа. Дядо Коледа или дядо Мраз дошъл от Лапландия, нали? Даже тук ми е подарила сестра ми някаква панела с тия елени. За едно елените в шейната дошли от Лапландия, дядо Мраз влезнал през кумина и сутринта на децата до хата оставил подаръци. Влезнал през кумина. Какво е това? Лъжа. Лъжа. Кой е баща на лъжата? Дявол. Дявол. Трябва ли да ги верваме тия глупости? Не. Не трябва и не трябва да лъжеме децата. Да лъжат децата, че дядо Коледа или дядо Мраз. Комунистите пак не искат да го чуят за дядо Коледа, те го направиха па дядо Мраз. Дядо Мраз дошъл, ама те сега е топло, нема сняг, нема шейната как да върви по сухото. И те казват, показаха по телевизия, дядо Мраз дошъл с хеликоптер от Лапландия, защото не имало сняг. Пак измислят нещо. Какво е това? Лъжа. Не учете децата на тия лъжи. Кажете на децата, тази нощ се е родил Спасител, Исус, който е Господ. Той е Спасител, Той е Христос, което означава помазаник, и Той е Господ, което значи, че Той е Цар на царете и Господ на господарите. Това е истината. Това трябва да знаят децата, това трябва да знаят и възрастните, и бабите, и старците. Така, по този въпрос, ако имате някакви въпроси, среща с Симеон, с Панаиловата дъщеря, която се изпълни със Святия Дух, и пророкува, на 84 години е била. Сега някои спорят, нали, че тя 84 години е само пророкувала и че била над 84, но тук така е записано. Да го прочетеме. Пророчица, дъщеря Фануилова, от коленото Асирово, достигнало до дълбока старост, която бе преживела с мъжа си 7 години след детството си и бе вдовица на около 84 години. И сега спорът и казва, тя само е била на 84 години вдовица и 7 години та станала на 93. Тук пише, че е била на 84 години. Кво има да се умува и да се философства? Служише Богу в пост и молитва денем и нощем, не в игри и танци, а в пост и молитва. Славеше Господа и говореше за Него на всички, които очакваха избавлението на в Йерусалим. Пророкуваше за Господ Исус Христос, че Той е очаквания Месия и Спасител. За съжаление, евреите вярвали на много месии преди Него и продължават някои от тях да вярват, че ще има техен Спасител, който ще дойде и те ще му повярват, а това ще бъде този, който ще дойде, като ще говори като агне, но ще бъде звяр. За съжаление, много от тях ще му повярват. И това е червения звяр, който трябва да дойде и неговото число, пише Евангелието, е това откровение, е числото 666. Много са се опитвали да докажат кое е това число, даже в интернет гледах с нощи, кое е числото, някои философства, нали, кое е числото, това е папата или някой друг, на което от съответства неговото име, тъй като в Израел всяка буква има и число.
не се наймам да ви казвам кой е, но той ще бъде лъжец и измамник, ще измами цялата Вселена, освен ония, които Господ ще ги опази, и затова ние да се молиме Господ да ни опази и да не бъдем много самонадеяни, защото Той ще се опита да измами дори избраните, които Бог ги е избрал, специално ги избрал за Негови служители, ще се опита да ги измами. И бягайте от това число 666, защото за съжаление и най-добрият приятел на Мишо, на моята племенница съпруга, си е вземал кола с номер 666. А тия номера не са случайни. Добре, брат Христо иска да прочете една молитва. Заповядай, брат Христо, ако трябва да се изправим при тази молитва. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, прости всички Ти грехове, неправди, беззакония, пороци, престъпления, от как се помни до днес. Молиме Те също така, разруши всички проклети в животи, наследствени от родители и прадородители до трета, четвърта, до десета и след десета рода. И не е наследствени от наши грехове, беззакония, и покри се своята пресвета и безценна кръв, всички опорни точки на лукавия, който ни изисква да ни пресее като жито, и ни защити и освободи от грабители, насилници, оглетители, притеснители, оскърнители, магиосници, мръсници, крадци, лъжци, измамници, мошенници, разбойници, убийци и всякакви други видове родове нечестиви човеци. Моля Ви, Господи, подари им на тях покаяние за спасение на техните безсмъртни души. Много измежду нас сме, сами ние сме били такива, но ние се измихме себе си от такива неща, но се осветихме, но се оправдахме в името на Господа Исуса Христа и в духа на нашия Бог. 1 Коринтяни 6:11. Всяка неправда е грях, грехът е беззаконие. Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало съгрешава. Затова се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, съсипи делата на дявола в живота ни, в домовете ни, в родовете ни, в земята ни, в страната ни и сега и до века. Амин. Освободи ни, Господи, да бъдем наистина свободни, защото Ти си казал, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Молиме Те, Господи, викаме като вдовицата, защити ни от противниците ни, викаме като хананейката, викаме като Вартимей, смили се за нас, Господи, освободи ни, води ни, пази ни, учи ни, наставлявай ни, очиствай ни, освещавай ни, помилвай ни, благославяй ни, сега, винаги и вовеки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсметни, помилуй нам. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, придай ни вяра и ни изпълни със сила отгоре, за да можем да устояваме, устоим до край през всичкото това, което има да стане с цялата Вселена. Амин. И само допълнение. Господи, молиме Те, Господи, говори сън, нощно видение, чрез обстоятелства и всякакъв Тебе угоден начин на управниците ни. Царе и всички, които са високопоставени, които Ти си ни поставил да ни управляват, да спрат да беззаконстват с неправда и ограбват сиромасите в България, а да почнат да вършат правда с милост към народа ни. Амин. Ако някой има да прослави Бога, да свидетелства. Искам да кажа по повод на това числото 666, направи ми впечатление, като четеха в Стария Завет, че цар Соломон е получавал всяка година точно 666 сикли, се казва, мярка за тегло, теглова мярка злато. Но съпадение ли е, не знам, може и да не е случайно. 666. Еми може и да е. Кажи. От други страни. От други страни, да. Там някой дигаше ръка. Дай, сестро. Ела напред. Ела да кажеш. Айде, аз ще седна малко, че нещо много си изпотих тук, нещо. Ох!
Братя и сестри, искам да благославя Господа. Ето тук да може да. Така. Братя и сестри, искам да прославя Господа за къса с лявата ръка и отидох до Пирогов. Гипсираха ме ръката и предупредиха ме добре. Ръката няма да ти се оправи. Но аз не повярвах, повярвах на Господа. И така свалиха ми гипса, беше неподвижна ръката. Отидах си до дома няколко дена, така неподвижна. Слава на Бога, Бог я раздвижил, ще съвсем много малко има. Слава на Господа, Бог ме спаси. Благодаря на Господа. Силната вяра, Бог прави чудеса. Благодаря. Благодаря на Господа. Слава на Бога, друг да прослави Бога. Давай, страх. Поли. Искам да прославя Бога. Моя племенник Дейвид от 3-4 годишен носи очила. И беше с отиопта 3,5. И така молила съм се през цялото време за него. Сега е на 14 години и беше на преглед преди около 10 дни и вече диоптера по едно. Брат Патриков ви поздравява, болен е, настинал е. Има някакъв грип без температура, обаче започва да души хората. Сега аз ви предлагам едно такова лекарство. Хромит лук, хлеб и хромит лук и чесън по-често. Капайте и тия микроби ще и чесън. Сега, дали е така, не знам. Хората предполагат, че умишлено се пускат разни вируси, да фармацевтичните индустрии да трупат богатства пари. Но от друга страна пък фирмите ще губят, защото трябва да плащат болнични и така нататък. Но това е, не мога да кажа ни едното ни другото. Знам обаче, че тия фармацевтични индустрии по целия свят наистина ги обвиняват, че умишлено пускат разни вируси, за да може да трупат богатства. Горко е, ако го правят. Горко е. Защото от тия вируси има и смъртни случаи и тия кръвта на тия деца, които умират, викат към Бога за отмъщение. Те може да трупат много богатства, но това, което е станало в Чили, в Валпарайсо, дали аз бях 69-та година в Валпарайсо, Валпарайсо се счита за рай на земята и там са вилите на най-големите богаташи от целия свят. Сутрин те са на ски в планината, а след обед са на плажа. Такъв е климата там. Горе планината са на ски и сутрин слизат в плажа. Бех в дома на чилийския поет Пабло Неруда. Той дали е много величав, чилийците се гордеят с него. Имал един кон, който много го обичал и когато коня му умира, той го препарира и си го държи в стая. Значи можете да представите. Нали, поети и писатели са малко обичал си коня, ама коня умрел. И станало едно големо земетресение. Това разказва неговата племеница. И я не се срещнах с него. Той беше в Сантьяго в това време. И тя разказва, че когато е станало едно голямо земетресение, той е излезнал там от планината и извикал срещу океана: „Зъл океан, не можеш да достигнеш до вилата ми!“ В следващия момент една огромна вълна
преливна вълна. Идва грабово билата има от нас и в океан. Сега в момента там всичко гори. Предполагат, че това е било вчера ли, онзи ден. Че това е умишлен палеж, но може и да не е умишлен. Но ето виждате, че тия големи богаташи ги постига нещо, което Господ не се церемони. Ако между текста тия фармацевтични бизнесмени, които трупат милиарди от здравето на народа, Господ ще търпи до време. Ние сме уверени за това, че това, което стана с Митко Шишко, с тази... Как се казваше, когато беше изцелено рак на... А и от други хора, че си заминават и ги ликвидират. И затова казваме, ония, които са изцелени, са получени божествено изцелени, да се пазят, да внимават, да не стигат голем шум, защото има опасност от точно тия фармацевтични гиганти, когато си рекламират техните лекарства, те са противници на божествените изцелени. Няма начин те да не знаят, че в Америка са станали много божествени изцелени на болни от рак. В България са станали, ето ние сме свидетели, най-малко 10 души тая година са изцелени от рак, които аз съм ги видел с очите. В понеделник дойде сина на една наша сестра, която е изцелена от рак, всички изследвания са в нормални стойности. Той иска да помогне нещо тук за църквата, иска да купи печки или нещо друго. Ние нямаме нужда от печки, сега има достатъчно печки. Но, щом е решил да помогне нещо, Бог да го благослови. Няма начин те да не знаят за тия случаи. И пишат академици, професори, че ракът е неизлечим, че не може да си помогне. Е да, не може, обаче Господ може. Господ може, вие го чухте. Е, тук се една един брат и каза, преди 36 години бях болен от рак, скоротечен рак. Двама брати се молиха за мене. Ето, жив и здрав съм. Господ да го опази. Ако има някой да прослави Бога, имате думата, да кажете, да прославите, да пожелаете. Също така Хавина от Лондон се обади, поздрави братята и сестрите, редовно ви слушаме, насърчаваме се. От много места ни слушат и ние се радваме, че те се молят за нас. Днес е последната събота. Моля? Последната събота е днеска. А, така ли? Последната, имат въпроси. Някои имат два въпроса, но нека брати стите. Ако има някой да прослави Бога, ако има някой да пита, питайте. Имате... Кажи, сестро. Аз искам да кажем специално за крепа нещо, което на мене ми се случи. Една сутрин ставам си от леглото и като пияна така вървя и ми се повръща и се чувствам зле. Имам желание да легна и да не стана леглото. Сетих се, че това е грипа. Отидах, намерих сода за хляб, една лъжичка сода за това, чайна. Вземах и я пинах в устата, без да разтоплям във вода или каквото и да е. Вътре в устата сама се стопи. И аз после си пинах вода и край. Слава на Бога! Няма проблем. Няма проблем. Който почувства такова нещо, да действа така. Разпоред вярата. Добре.
Казвай, брат Христо. Въпроси? Той аз ще предам. Това въпрос е на брат Юли. Юли от Благоевград, да. Той е също така като брат Тодор малко нещо говори. И той тук има бележка за него. И той казва, предай, един му въпрос беше за... Те са два въпроса. Защо Свети Йоан Кръстител, след като знаеше, че кръщава помазеника и Господа, Свети Дух беше му открил, и те както казва обещаваше, те са роднини, няма начин да не са се познавали. След това каза на учениците, я идете, вижте той какво прави там. Нали, без да му обяснява какво що. Изпрати ученици при Господ Исус Христос. Ти си го обяснявал много пъти, ама заради него сега можеш да го обясниш. И втори въпрос след това ще го задам. Да. Отговора го дава Господ Исус Христос. Какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстикали раздолявани от раздолявана от вятър. Какво значи тръстика раздолява? Човек, който се съмнява. Ту, наляво, ту, надясно. Пророк ли излезнахте за ви? Да, казвам ви. И повече от пророк. Защото няма между жени, а между човеците от жена. От жена. Роден, който да е по-голям пророк от Йоан Кръстител. Така че Йоан Кръстител е наясно за всичко какво става с Господ Исус Христос. Той е моят братовчет и е 6 месеца по-голям от него. И Господ му е открил всичко това. Но аз съм слушал проповеди, тия проповеди са лъжи. Изкушението на Йоан Кръстител. Когато Йоан Кръстител е в пустината, той се изкушил и престанал да вярва, че Исус е Месия. И затова ни пратил да отидат учениците да питат ти ли си той, който има да дойдеш. Или друг да чака. За съжаление, много евреи в момента съм чувал, че отиват на плачещата стена и питат некои. Исус ли е Месията или друг да чака? Това са съмняващи. Други направо си казват, че нашата ескозаводка директно ни е вие вярвате в един Исус Христос, но той не е Месията, ние си чакаме нашия Месия. Защо тогава апостол, а това Йоан Кръстител прати неговите ученици, трябва да знаете, че голяма част от апостолите са били негови ученици. И след това са станали ученици на Исус. Това е било един много тактичен ход. Ако той беше казал, това е Исус, нали той го каза колко пъти? Ето Божият агнец, който носи греховете на света. Не съм аз Месията. Между вас стои един, на когото не съм достоен да развържа ремъка на обувките. Той го знае. Но той ги прати, за да може сами да видят и да се убедят какво прави той. И той пред тях извърши много чудеса и цари много болни. И той, и Исус им каза, идете и кажете на Йоан Кръстител какво видяхте и какво чух, за да може те да се утвърдат във вяра. Те да се утвърдат, защото едно е аз да ви говоря и ви казвам, вярвайте, вярвайте, че еди кой си Илия Миланов Бог го употребява с изцерителни дарби. Обаче, като отидете там и видите някои царения, вие ще разберете, че наистина Господ го употребява. И едно е да говорят на някои хора, на боли на ливада Господ изцерява бол. Друго е да дойдат и да видят. Миналата неделя дойдоха две жени болни от рак, аз вярвам, че те са здрави вече, защото ние усетихме помазанието и те усетиха това помазанието. Едната е имала рак на панкреаса, на 12-то пръстника,
на черния дроб и разсейки по дебелото черво. Обадиха ми се в, на следващия ден, че тя е отишла на църква, жива и здрава. Друго е да дойдат и да видят. И те дойдоха, тия жени дойдоха, видяха молихите и те са свидетели срещу уния, които говорят, че там на Боли на Ливада се събират, нали, това го чувате. И говорят само за болести, защото всички на болници, на Боли на Ливада не приемат новите учения за толерантност, нали, за толерантност към другите учения. И затова всички на Боли на Ливада са болни. Болни ли сте? Какво говорят тия? Какво говорят? Лъжа! Лъжат хората си. Там са болни. И затова Йоан Кръстител ги прати, за да видят. И затова тия хора дойдоха от Добрич, дошла тая жена. От Добрич е дошла тук да се молим и за нея. Какво означава това? Защо? Затова тя в Добрич ще бъде свидетелка. И когато говорят срещу нас, тя ще стане и ще каже, това не е верно. Ето, нали чухте Димитър Шишков, когато говорят срещу нас, той става и вика, това не е верно. Преди 36 години брат Петър и Иван, от, нали, той каза един друг брат, Иван от Герман, отидахме, помолихме се, Господ го изцери за един миг. За един миг, за една секунда беше здрав. От рак на всички вътрешни органи, с разсейки. Така вярвам, че Ваня и Церена. Така вярвам, че Петрана и Церена. Тая година повече от 10 души, аз съм свидетел, на повече от 10 души са и Церени от рак. Това го знае медицина. Това го знаят и пастирите. И сега ме пита, нали, да дойдем или да питам ние еди кой си, нали, Ясен Кокончев. Кокончев няма да няма да се съгласи, аз отида да проповядам. Или ако отида, ще каже, 3 минути ти давам, нали, да говориш. Както в Стара Загора. Нали? Колко време е да говоря? Еми, 10 минути. И аз почнах да говоря в Стара Загора, 50-ната църква. И това такова помазание, на друго место аз не съм усетил, освен в Конгрешанската църква, когато бехме в тия събрания, където до 1 до 2 часа през нощта стояхме. Изведнъж хората, както се беха по столовете, почнаха да падат на столовете, да пищат. Да пищат! Една излезе тук да се молим и тя падна и се просна. Нито съм полагал ръце, нито само говорих. И продължих. 10 часа започнах, облекох се, то стана 11 и го питам, брат Данчо, аз ти ми каза 5-10 минути, ама аз, той вика, продължавай, продължавай до 1 часа. Имаш ли книги и царения чрез вяра в Бога? Имам носа 20 книги за Бургас там, не за църквата, а хората поисках, остави ги тук. 50-ната църква е имала официално събрание, в което църквите на Петър, книгите на Петър Велев да не се четат. И той е брат Данчо от 50-ната църква. Ме помоли да им изпратя 200 книги. В Стара Загора са пратени 200 книги и Церени чрез вяра в Бога. Няма какво да крия, нали? Говоря истина. Румен Борджев ми извика канцеларията и казва, твоите книги съм ги забранил. А викам, не можеш да ги забраниш. Е, как не можеш? А не можеш ме ти, кой си да ги забраниш книги? Твоите книги съм ги забранил. Забранил съм и книгите на Дерек Принс. Абе, не можеш да забраниш на Дерек Принс, бе. Забранил съм ги. Ми забранявайте ги. Забранявайте. Защо? Защо си ги забрани?
Защото има свидетелства на хора, които Бог е изцелил от рак, изцелил ги от диабет, изцелил ги от какви не болести. Изцелени са тия хора. Но има и други неща там. Че има изобличение на лъжливите учения. На лъжливите учения. И затова ние ще продължаваме да се молиме, да вярваме, че и аз вярвам и не приемам това учение на Уилям Макдоналд, че Йоан Кръстител се съблазнил. Абе как се съблазни Йоан Кръстител? И ти знаеш ли кой е Йоан Кръстител? Йоан Кръстител идва Исус и той казва, ето Божият агнец, който взима греховете на света. И той се е съблазнил и вика ми, иди питайте дали той е Месията или друг някой. Или друг някой. И понеже той е най-големият учител на 50-ните християни, те му вярват и повтарят. Йоан Кръстител се е съблазнил. Аз обаче вярвам, че не се е съблазнил. А той е пратил неговите ученици, за да станат Христови ученици. И те са станали Христови ученици. Христови ученици. И тази картина явление Христо народу в Третаковската галерия, художника е нарисувал Йоан Кръстител, идва Исус, той сочи с ръката си и казва, ето, все едно той говори сега, това е Божият агнец, но около Йоан Кръстител са и 12-те апостоли, като негови ученици на Йоан Кръстител. И когато Исус си тръгва от погоявление от кръщението, той отива и в пустината го отведе след това духа. Но когато си тръгва, Андрей тръгва след него и пита учителю, къде живееш? Дойди и виж. И така учениците на Йоан Кръстител стават Христови ученици. Те са приели и имат водно кръщение. Но водното кръщение е Йоановото кръщение. Това е Йоановото кръщение за покаяние. Ако има някой друго мнение, имате право да се изкажете, да кажете вашето мнение, какво сте чули, какво са ви учили пастирите, дали наистина той се оплашил в тъмница, дали Йоан Кръстител не е знаел. Ако четете житията на светиите, ще видите, че там много от светиите са знаели кога Господ ще си ги прибере. И са знали какво има да стане с тях. И не може Йоан Кръстител, който е най-големият пророк, роден от жена. Защо казва Исус от жена? Защото има един пророк, който е по-голем от Йоан Кръстител и това е Господ Исус Христос. А той е роден от девица. Това е разлик. Нема друг. Ни Исаия, ни Еремия, ни Давид, никой не е по-голям пророк от Йоан Кръстител и той не може да се е заблудил. Не може. И аз вярвам, че това е истина. Че той прати своите ученици, за да видят с очите си и като видят да се утвърдат. И тук е отговора на брат Христо, че правили чудесата, правят ли вяра. Чудесата не правят вяра, но утвърждават по вярата. Ако не беха необходими чудеса, Господ нямаше да ги дава. И сега пак той е учител, Уилям Макдоналд, на когото много разчитат и много се хвалят с него 50-ните проповедници, той също казва, че чудеса на изцеления е имало по времето на Исус и по времето на апостоли. Но дали сега са необходими чудесата, цитирам го, дали сега са необходими чудесата в наше време, аз много се съмнявам. И аз бих го попитал, той си е преминал, но ако неговото дете беше болно,
дали беха необходими чудесата на изцерение. Дали беше необходима дарба на изцерение. Сега той много се съмнява, че има нужда от дарба на изцерение. Абсолютно всичките дарби има нужда от тях. Ако нема нужда, Господ нема да ги дава. Ако нема нужда, Господ нема да говори в Деяния на апостолите. Но за съжаление, това е писано в... Има една книга за история на евангелските църкви, не мога да си спомня точно заглавието сега, в която са описани най-големите проповедници на евангелските църкви и там също е записано, че дарба на изцеление не е в наше време, не е необходима, защото вече си имаме Библията, има медицина, има лекар, има и така нататък. Верно, ние не отричаме медицината, но аз съм изживял два пъти изцерения, три пъти такива божествени изцерения за един миг и нищо не... Те медицината, какво ще ми направят? Да ме тъпчат с лекарства, да ме тъпчат с... или да ме режат, или нещо друго да правят. Аз съм видял толкова много изцерения, около 20 мисля са били от рак, но брат Коста каза повече са и се оказа, че само тази година са около 10 изцерени от рак и аз да кажа, ами може и да е необходима, но според мен не е необходима дарбата за изцерение. Ме как да не е необходима? Необходима е да тая дарба да има във всяка църква, във всяка православна, католическа, баптистка, методистка, да действа тая дарба. Ама как да действа, ако ние проповядаме, че тя не е необходима? Не е необходима. Не знам, светилата на евангелизъма ли, каква беше тая книга, между другото и там пише и за кръщението Святия Дух. Някои петдесятни, като изпадат в екстаз, си въобразяват, че говорят на други езици. Така ли? Но това е лъжа. Толкова дебела книга. За светилата на евангелизъм. Изпадат, вика в екстаз. Дали некой от тия автори е изпаднал в екстаз? Знае ли кой е екстаз? Вие изпадали ли сте в екстаз? Аз не знам кой е това екстаз. Екстаз изпадат те тия на стадиона там, където крещат те. Те са в екстаз. И не знаят какво крещат и какво викат. Това е моя отговор, ако вие искате го приемайте. Ако искате си вярвайте, че Йоан Кръстител се е съблазнил и се е разколебал и затова. Добре. Другия въпрос, брат Христо, казвай. Докато говориш, само да допълна тоя. Ами, пише в Евангелието, че Исус Христос обикаляше Юдея и Галилея, проповядаше благовестието по синагогите и изцеляваше всяка болест и всяка нерва. И после Светия Дух говори чрез апостола, Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Какво мога да... Какво мога който... да говорим на тия учители, които твърдат, че след написване на Библията дарбите вече не били необходими. Това е лъжа. И да е написана Библията, духа е същия. Духа не си е отишъл. Тук, нали, и количен съм чувал да говори как си отиде, Святия Дух. Не може да си отиде. Той не може да се отдели. Той, нали, дойде на 50-те. И докато църквата, докато има християни тук на земята, Святия Дух ще бъде тук. Не си е отишъл. И така, че този въпрос е във връзка с другия. Брат Юли пита така, ако един пастир проповяда това нещо, което ти го говориш, че няма нужда от тия дарби, че... езиците са престанали, пророчества са престанали. Включително и за братите и сестрите. И сега човек може да има, тук се разпомнява въпроса на две, може да знае тази работа човек и трябва ли да посещава събранието, трябва ли да отива този пастир да го помазва, да се моли за него. А пък, друг въпрос, ако не знае, просто не е чул,
тия работи да ги говори и пак отива да го помазва, да се моли за него. Какво е редно да направи един такъв християнин, след като пред себе си има един пастир, който се е отклонил. А този отклонил може да е действително без риска, а може да е, както ти казваш, да му е наредено. Ами, ако му е наредено, той си отговаря, но първо да ви кажа защо някои. Тие учители взимат 8 стих от 13 глава от 1 Коринтините и казват: любовта никога не отпада, а другите дарби, ако са пророчества, ще престанат, ако са езици, ще замлъкнат. И от тук на основание на това нещо твърдат, че пророчества са престанали и езиците са замлъкнали. Обаче, по-надолу мълчат, ако съзнание ще изчезне. Затова никой не говори. Защо? Защото искат да им повярваме, че пророчества са престанали и езиците са замлъкнали. Обаче съзнанието не говори. Защото ако знанието е изчезнало, тогава какво става? Тогава не може да ги признаеме за академици, за професори, за доктори по богословие, а ще бъдат неграмотни. Тогава ще бъдат неграмотни. Обаче един професор, един академик, който говори, че езика е замлъкнал, е неграмотен. Нека ми чуят професори. Защото ги има такива професори, да не ги цитирам. Езиците са замлъкнали. А знанието? Ами като цитирате този стих, цитирате целия стих. А знанието замлъкнало и изчезнало ли? Така че дарбите са дарби и, както и каза брат Христо, Исус е същия вчера, днес и вовеки, и всичките тия дарби ще ги има докато до второто пришествие, когато ще го видим лице с лице и няма да има нужда ни от знание, ни от дарби, ни от говорене на езици и вече всичко ще се разкрие. Но до тогава всичките дарби ще действат в църквата. И те действат. И те действат. И знание, и мъдрост, и целителни дарби, и разпознаване на духовете, и езици. От Плевен ми се обадиха за една сестра, която е... Бог е дал дарба на тълкование и те са много насърчени и те казаха, че ще дойдат тук в нашата църква, молят си за нас. Имали са откровение за това наше събрание. Бог благоволява, че тук се говори истината, че не се замазва истината, а трябва да се говори истината. Не да угаждаме на човеци. Апостол Павел казва, на човеци ли ще угаждаме? На човеци ли? Че имало професори, които казали, а езиците са замлъкнали. И ние да се съгласим с тех. Ви нема да се съгласим. Не им признавам техните професори. Защо? И защото те са се съгласили да говорят тия неща, за да може да вземат професурата. И пророчествата, и всички дарби, въпреки че Библията е написана, това е лъжа. Това е лъжа, което се говори, че дарбите са прекратени, че вече няма езици, че няма пророчества. Това е лъжливо учение. Ето го това, което тази сестра е видяла, че ни се крадат. Крадат ни телефоните и на местото на телефоните ни остават играчки. Кои са тия играчки? Да танцуваме, не знам какво да правиме, танцувайте. Юли ми се обади и казва: брат Петре, бех при една евангелска църква, пастира каза: почвайте да танцувате и така ще бъдете кръстени със Святия Дух. Вас, вие така ли се кръстихте със Святия Дух? Сестра Ваня, ти танцуваше ли?
Някой друг? Не. Панчо, ти танцуваш ли? Кирил, ти танцуваш ли като те изпълни святия? Не. Това е лъжа, това е лъжливо учение. И няма нужда ние да ни гадали. Ама ти, вика, не си толерантен. И как съм толерантен с тия лъжци? Как си съм толерантен с човек, който говори лъжа, че трябва да почнем тук да се хванеме, да направим танцова забава и Святия Дух ще дойде. Няма да дойде. Ако сме толерантни, ще станем съучастници. Ама ставаме съучастници. Наскоро прочетах там Свети Кирил Йерусалимски. Казва, ако някой пастир, свещеник, епископ, се поклони на Антихриста и проповядва лъжа. И миряните го крият, стават негови съучастници. Разбрахте ли какво става? Ето което брат Кирил казва. Ако ние го крием и казваме, абе, айде сега да не стават разправи, сега човека така проповядва, нали? Нека си проповядва и ние го криеме, ставаме съучастници. Ние сме съучастници, когато някой говори неверни работи. Добре, има ли други въпроси? Вторият въпрос. Не, това е. Това беше втори. Това беше. Ами има втори въпрос. Не, но това е, това е. Благодаря за дължите от... Във връзка с това, брат Христо, във връзка с това, брат Пантелей има да каже нещо. Добре. Той, доколкото разбрах, брат Христо постави въпроса как редовите християни, които някои може да са наясно с това, примерно, че свещеника, до чието свещено действие прибягват, да. Може да не е достоен, че не изпълнява достойно, примерно, служението си. Дали може, дали свещено действието е извършено от такъв, който дори в очите, независимо дали в очите на хората само или в очите на Бога е недостоен за това, отговора ми идва да е всъщност от две места в Словото, където Господ Исус казва, слушайте ги какво приказват, какво говорят, какво ви получават. Но по делата им не постъпват. По делата им не, и не гледайте на делата им или така. Което означава, което така, до някъде така го разбирам, означава, че другаде пък казва за наемни служители, наемници. За наемници, които все пак извършват... Които служат за пари. Дали това, което те, свещенодействията, които извършват, имат ли сила? Имат ли ефект? Ефект. Дали може да имат своя ефект? Когато, това мисля, че зависи по-скоро от този, който приема, който редовият вярващ, който очаква от Бога чрез тях, просто в понеже такъв е реда, нали, такава, в една иерархия, трябва да стигнеш до най-горния, ако отправяш някаква молба, примерно до... Патриарха, примерно. Патриарха, да, трябва да мине по канален ред. Нали. Имах една среща с Инокенти, който беше патриарх, така да кажа, на другия синод, алтернативния синод. И той ми каза, нали, същия въпрос му зададах, важно ли е кой ме помазва и кой ще се моли за мен? И той казва, не е важно. Важно е, нали, до некъде, в известен смисъл е така, аз като войник, не ме интересува офицера дали е праведен, дали е грешен. Но аз съм задължен да му дам чест. Всеки войник, срещайки офицера, трябва му да даде чест. В същия смисъл иска да кажа, той като облече патрахила, нали, той става служител, той си отговаря за делата. Така че не е толкова важно. Но аз му зададох
така един контравъпрос. А за вас важно ли е да се помоли за вас Исус или Юда Искариотски? И той е, цак пак толкова, е ми важно, има разлика ви. Е, аз вас видя. Важно ли е Исус да те благослови или Юда Искариотски да те благослови? Досещате се какъв въпрос му зададох, защото някои от тях са точно такива. Те са офицери от Държавна сигурност и той се моли за теб. И аз ви казвам една истина. Полковник Александър Илиев от НСО, Национална служба за охрана, полковник, ми казва на мен. Отивам Бачковския манастир и ме посреща игумена на църква, на манастира. Аз се навеждам и му целувам ръка. Отец еди кой си, каза ми името. А той ми казва: Чадо, аз съм по-голям чин от теб. Има заповед генерал Карев да прехвърлиш Лариса, аз да се грижа за нея. Лариса е жената на Горбачов, а Горбачов и Лариса са в Башко Симане. И аз му целувам ръка на тоя, вика Божи служител, а той по-голем чим от мене. Това са думи, които съм ги чул от полковник Илиев. Тогава той е бил майор, а игумена е бил полковник. И това е положение. Сега не казвам, че сега е същото, че те си имат някакви чинове там. Важно ли е кой ще се помоли за тебе? Кой ще те помаже? Кой ще те благослови? Ми важно е, разбира се. Ми важно е. Кажи, сестра Ваня. Казвам, че това са тук земни работи, които сега ви говорим, за чинове и за това. Духовното си е духовно. Тук земните работи и чинове и разни такива са си тук за земята. Нека да не ги мешаме едното с другото. Духовните работи са светските работи. Ама и за духовното важно ли? Искам да кажа един нещо, което знам точно по този случай. Преди години то е ставало, нали ни викаха кинчависти. Кинчависти ми казват. И мисълта ми е, че на Дедо Тинчев съпругата едни сестри са я попитали така. Я не знам как се казва, ще добре да съм името. И некоя сестра казвала видение или водителство. Откровение, да. А самите сестри не я намират да е много праведна, за да Господ е дал. Е, той Господ такива избира. Да. И сега и те я попитали сестрата, понеже тя стара вярваща, и я попитали: Абе, сестро, откъде на къде па Господ точно па на тази сестра ще дава еди какво си, нали, там, и тя да ни получава. Но аз това искам да кажа. Тя им отговорила така, така съм ми го предали. Вие не гледайте нея, а тя е един проводник в момента. Господ я използва и чрез нея дава това нещо за насърчение на църквата. А тя в каквото грешава, Господ ще си я съди. Той ще, ние хората обикновено много обичам да гледаме на човека, нали? Точно така, да, не трябва. А Господ в нашите очи може този човек така се вижда, но ние не знаме Божите очи как. И не сме сигурни, чули, не чули за даден човек и вече дойде на заключение за много работи. Искам да кажа, че Господ, щом като е избрал чрез нея, нали, както тя им е отговорила сестрата, казала: Вие не гледайте нея, нали, а гледайте това, което минава. Тя само е един проводник. Тя казва, което Господ е дал чрез нея. Да насърчи църквата. Сега не знам това дали колко е вярно, какво е. Ма така е, защото е писано. Бог избира това, което е нищо, за да посрами онова, което се има за нещо. Бог избира това, което ни. Но тук въпросът е дали Божието ум действа чрез свещеник, който да кажем не е вярно. Еретик. Нали? Ели еретик.
дали действа. Да. Ами Господ може да подейства на основание на твоята вяра. Ако ти вярваш, че отиваш и Той те помазва в името на Отца, Сина и Святия Дух и го вярваш, Бог действа, независимо, че Той те е помазал. Обикновено се читат, че жените нямат право да помазват. Но аз съм слушал свидетелства на едно тежко болно дете, което умира и неговата баба взима една свещ, топи я в кандилото с масло, помазва детето в името на Отца, Сина и Святия Дух и детето оздравява. И аз го вярвам, че Господ го е направил. Независимо от това, че тая баба според нас няма право да помазва, защото да имат според там държавна сигурност, могат да помазват само епископите. Дали? Така че за Бога, аз съм ви казал това кръщене, има световен процес е имало. Една жена, една испанка там слугина е кръстила едно еврейско дете. И това дете след това става християнин. И то много известен християн. Тя го е, бабата го е кръстила. И това дете става християнин. Родителите съдат църквата. Църквата казва, ние не сме го кръстили. И тогава тази жена идва и казва, аз го кръстих. Как го кръсти? Ми беше болно и така с една кана вода и сипах му и му казах, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух и детето оздравя. И той сега е. И го питат него. И накрая той казва на родителите си, аз чувствам, че съм призван да бъда свещеник и остава в църквата. Нали? Това е записано в историята на църквата. Имало е съдебни дела. Така че Господ какво прави? Каквото си иска. Господ употребява когото си иска. Нали? Когото си иска. Най-нищожния може да го употреби в църквата, да стане и да каже. Нали? Кажи. Дойде ми на ум и за това, винаги ме е впечатлявала историята с този пък, Распутин. На него склонен съм да, нали, приемам и дори да и го, дори го вярвам, че дарбата, изцелителна дарба, това е имало от Бога. Така е. И независимо от греховният му живот, Бог е действал, той е изпълнявал някакъв обряд, при което Бог е действал. Дарбата си е дарба. Независимо от греховният му живот, както е. Еми, вися, Исус казва, ще дойдат и ще кажат, много велики дела извършихме в Твоето име. Да. Нали, пророчества, чудеса, знамения, аз ще им кажа, идете си от мен, вие, които вършихте беззаконие. Дарбите си върват, но ако ние живеем беззаконие, не може да влезе в небето. Да. Защо? Ма защото в небето не може да има грях. Да. Не може. Трябва да живеем и това, което ви прочетах за светлината. Не може да ходим в тъмнината и да се бием в гърдите, ние сме еди кои си, ние сме еди какви си. Не може да мразиме братята. Не може да мразиме братята и да кажем, ние ходим в светлината. Не сме в светлината. Светлината е да мразиме враговете си. Ама то е никакъв си. Ама къв ще да е? Пак трябва да го обичаш. Как? Като се молиш за него да се спаси душата му. Понеже Господ иска всички човеци да се спасят. Това е неговата воля. Това е волята. Но от друга страна Исус ни предупреждава. А в последно време ще се явят много лъже пророци. Много лъже учители. Внимавайте на себе си. Внимавайте, какво значи внимавайте на себе? Не ги слушайте, като говорят лъжи. Ако говорят неверни работи и ти говорят, че Исус Христос не е роден от девица, че не е Божий син, трябва ли да го слушам? Няма да го слушам. Няма. И ако ми дойде и ми казва, нема изцелителни дарби, аз съм ги видел, нема пророчества, аз съм ги чул, или нема говорене на езици, а аз съм ги чул и аз съм ги изживял. И аз да повервам, нали, че вече езици са замъкнали. Не са замъкнали.
Кажи, сестра. Петре, аз искам да кажа, да потвърда, че Господ е същия вчера, днес и вовеки и че дарбите действат и ще продължават да действат. Ето, моя мъж е тук свидетел. Много пъти, примерно аз в неделя съм на църква, събирам чак вечерта и той цял ден се огъва, кръвно ли, не знам, боли го глава, вика, цепи ме главата и аз не смея нещо да му кажа. И той ми казва, много те моля, сложи си, вика, ръката тук. И защото, вика, ти като си сложиш, вика, ръката и на мене ми минава. И аз си ставам ръката, вътрешно се помоля и вярвам, че и той се моли. И за няма и минута всичко му е минало. След известно време пак съм на църква, пак се прибирам, ама той е така, върви. Викам, а бе, изгони това дявол от тебе, да защо го търпиш цял ден? Моли се, гони го и Бог ще ти помогне. Пак се помоля, нали, и изцепи, и Бог го изцелява. И в старческите домове, като ходим с сестра Цеца, и там на някои възрастни хора, като сме се молили, имаше една възрастна жена, е такъв и беше станал средния пръст и вика, леле, страх ме, нали, докторите не могат да ми помогнат, ще ми отрежат пръста. И аз си хванах пръста, помолих си и другия месец, като отидохме, нейният пръст беше изцелен. Тук имаше някаква, пак същата жена, тук нещо като дупка, нещо и беше изрязано. И дупка, направо дупка е тук. И се молихме и след време няма дупката, просто всичко се е запълнило. Предишния месец, като бяхме, друга жена, която от адвентно да църква, вика, аз много обичам, вика, да ви слушам, вие говорите точно, вика, като нас, от адвентно да църква. И вика, много интересно, отивайте, като се помолиш за мене. И вика, абе, минава ми, бе, минава ми. Та исках да кажа, че Бог върши чудеса и в днешно време. Той е същия. Един ден пътуваме с Димчо и изведнъж в Хаджи Димитър има една бензиностанция там, това е на Черковна, близо до църквата. Изведнъж той се залупи върху това и само извика, умирам, умирам, моли се за мене. И аз се моля, в името на Исус гона, заповядам на този болестен да го напусне. Моля се, но той пищи, умирам, олеле, умирам, много ми е лошо, умирам. И изведнъж ме изпълни Святия Дух и аз изговорих едно изречение на непознат език, може би десетина думи. И той стана свободен. Аз съм го изживял това. В 69-та година бех в Чили. Точно на тази, как се казва, Арахангеловата задушница, там писаха вестниците, на молитвата на Арахангеловата задушница са присъствали 1,5 милиона души. Половината Сантьяго. И то се намира в един парк там, като Борисовата градина. Са били там по алеите, по улиците, пълно с народ. Представете си 1,5 милиона народ. И аз се намирах едно самоходно шасе. Изведнъж, без да знам какво говоря, извиках с много силен глас на испански език. Хората, които вървеха по улиците и по алеите, се заковаха на място. И всички се обърнаха към мене. Едни от тука, едни от тука, едни от тука гледат върхове. Едно изречение съм казал. Дойде един младеж, Марселино се казва, и ми каза до мене, аора е и елора деноестро муерто амин. Аз познах само думата амин. И разбрах, че този човек нещо иска да ми каже. Накарах го да го запише. На едно лише. Аора и елора деноестро муерто амин. И когато ми го преведах, означава сега и дори до моята смърт, амин, може би съм извикал, въздайте слава на Бога или нещо друго. И той отговаря, че ще слави Бога до края на живота. Аз не знаех една дума испански. И сега тия учители
Те учители от Конгрешанската църква и от Методистската са направили там и Баптистската тази дебела книга, пишат, тия, които говорят на езици, това са бръщолевеници и не знам какво си. Бръщолевеници? Тая дума, тия пет думи за кова хората по алеите и това. Защото така ги извиках, Господ ме изпълни. Аз съм го изживял това и сега да го отвърли и кажа, това не е верно. За дългота на тех. Нали? Толерантен съм до толкова, доколкото говорят истината. Щом говорят лъжа, не може да бъдем толерантни с лъжата. Не можем да бъдем толерантни с лъжата. И тук е въпроса сега на брат Христо. Такива човеци, да ги поздравяваме ли? Да ходим или да ги слушаме? Писанието казва, апостол Йоан, не ги поздравяйте, не ги пускайте в дума си. Не ги пускайте. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Пастир от Русе, неговите синове, ако дойдат дома на вратата и ще ги питам, Дева Мария ли роди Яков, Йосиф, Симеон и Юда и всичките му сестри? Да, съжалявам, затварям си вратата, нямам работа с вас. Нямам работа с вас, разберете го, вие ставате съучастници в проповядване на една лъжа. Напускайте, махайте се от там. Това е истина. Ще дойде време, пише в Откровение. Излезте от нея, люди мои, защото се напълни със всякакъв нечист дух. Излезте от нея. От коя? Нея. От Изавел. Е, коя е тая Изавел? И тая, дето проповядва тия лъжи. Проповядва тия лъжи. Човеците изпадат в екстаз и бръщолеват някакви думи, някакви изрази. Това, какво е това? Това е хула против Святия Дух. И ние не можем да участваме в тия хули, ама те не са го изживяли. Е, като не са го изживяли, да си затварят устата, защото други са го изживяли. Това е моето отношение, това трябва да бъде и вашето отношение. Това, Панчо, и твоето отношение. Питаш твоя пастир, ти вярваш ли, че Дева Мария е родила? Вярва. Еми, не трябва да го поздравяваш. Не го поздравявам. А не трябва да го поздравяваш. Вие ставате съучастници. Вие ставате съучастници. Такива човеки. Добре, други въпроси. Днеска е въпрос. Кажи, сестра. Това за Дева Мария, аз съм питала един пловдивски пастор, защото се срави по-друга. Да. И попита това нещо и той каза, така ми отговори, че е много хитро нещо. Ние вярваме на това, което пише Божието Слово и аз нищо не разбрах, той Бог си Бог. С това ми пише нещо там. Ема това е, това му кажи на този пастир. Петър Велев казва, че твоя отговор е лукав. Това е лукав отговор. Той знае какво пише Библията. Ние вярваме какво пише Библията. Еми, Библията пише, че майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда е другата Мария. Другата Мария, която беше на гроба заедно с Мария Магдалина. И тя се казва другата Мария. Тя е майката на Яков и Йосиф. Това пише Библията. А те като... А ние вярваме, каквото пише Библията. Еми, вие вярвате, ама говорите това, дето... Не това, което пише Библията. А това е хитър отговор. Сега, съжалявам, но това са... Той въпрос е за изпитание. Той въпрос не е толкова важно и мен не ме интересува. Нали, кой ми каза, че е слушал Пламен Петров, ти ли си? Пламен Петров и зададе ми там един, задал му е Юли, дето е там седи, нали, Юли, това момче от... И той ме задал въпроса, вярваш ли ти, че Дева Мария ги е родил? Ха, ти затова ли си дошъл при мен? Това не е толкова важно. Не е ли важно? Еми, не е ли важно, че Исус е роден от девица? Ами, не е ли важно, че Исус е възкръснал? Всичко е важно. Нема дума в тая книга, която да не е важна. Която Бог да говори неважни работи. Нали? Неща, които не са важни. Важно е. Всичко е важно. А това
идва, за да може да бъдат изпитани, изпитани всички човеци. Аз съм свидетел как реагират хората. Аз съм свидетел, не съм го изцерил аз. Иво, в Самоков, няма дете на 7 години и не може да каже една дума. И аз слизам от авона, а то седеше винаги на първия ред тук пред мен с баба. И ме гледа с едни очички, едно хубаво момченце. И аз като слезнах, той ме прегърна. И аз го прегърнах. И го гледам, и той ме гледа. И го попитах. Иво, обичаш ли Исус? И той, да! И проговори. Аз не го изцерих. Веднага духовният съвет на Конгрешанската църква се събират и пращат Митко Шишков да ми каже. Духовният съвет реши ти повече нямаш да ходиш в... Обаче като каза, да, гръбна църквата, на следващата неделя се напълни църквата, дойдоха много хора, защото детето го знае цели Самоков. Духовният съвет реши ти повече няма да проповядаш в Самоков. Това за мен не е духовният съвет, това е църковният съвет. Защо? Защото са им наредили. Детето го знаят, хората го знаят, целият квартал. И духовният съвет е решил Петър Велев повече да не ходи в Самоков, нито в, да не ходи в 50-та и в Божия църква. А, викам, това не може да ми наредите. Ако ме поканат от 50-та църква, отивам. Бранков ме кани от 50-та църква. Там в 50-та църква има едно момиче, което е сляпо, ослепело. Майка му го е проклела. Да ослепееш и то ослепява. И то не вижда светлината. И ние се молиме, църквата се моли, не съм само, а цялата църква се молиме за Сашка. Изведнъж Сашка почва да крещи в църква. Виждам, виждам, ето виждам. Един, два, три стълба има долу до улицата. Улицата е така и после. Както е тая? Е така, те. Нали? До, там има три стълба. И цялата църква вика Алилуя, слава на Бога. Пламен и свидетел, пламен, казва, преди да се молим и за Сашка. Виждам видение, че ще прогледа, но ще вижда черно-бяло. Нема да вижда светлината. Но след няколко, това цветовете, но след няколко събрания, Бранков е на авона и тя крещи и вика, връзката на Бранков е синьо и червено, виждам цветовете. И след няколко, едно-две събрания, идват при мен и ми казват, ти няма да ходиш повече в Самоков 50-та църква. Защо бе? Ами защото си казал, че Дева Мария е Богородица. Ау, голем грах съм извършил. Викам, Исус Христос Бог ли е? Ми Бог е. Дева Мария ли го роди? Да. Е, майката на царя, как се казва? Царица. Еми, царица. Еми, Исус Бог ли е? Бог. Еми, Дева Мария е Богородица. Не, нема да ходи. А то не е за Богородица, а то е заради Саша. Защото църквата се напълни с народ. И сега, като ходихме с Димчо и ги питат, а вие помните ли Иво? Помним. Къде е Иво? Иво е в чужбина. А Сашка... Е, верно, тя прогледа, ама после вика, тя умре от бъбреча на недостатъчно. Ето, от това, че е прогледала ли е умрела? Нема да ходиш в църква. Защо? Ма аз не ги изцерявам, бе. Аз съм само свидетел. Аз да съм го изцерил. Обичаш ли Исус? Обичам. И проговори го. Защо реагират така тия хора? Защо реагират? Еми, защото искат да имат дарби, не искат да се прославя Бога, искат да прославяме тех. Нали? Тех да ги прославят. Ели, мен да ме прославяте. Какво ще ме прославяте? Мен като съм един грешник. Какво може да...
Какво мога да направя аз, ако Господ се оттегне, какво може да направя? Нищо не мога да ми кажа. Но аз съм свидетел и нали, искам да ви кажа, че слушах тази... Не, гледах филма Ной, Ноевия ковчег. И когато гледах Ноевия ковчег, аз изпомних, че преди много години нали, сънувах сън, че строиме Ноев ковчег в градинката срещу централните бани. Ноев ковчег строим и аз съм там на този Ноев ковчег. И си спомних и така дойде като просветление в мене, че това, този Ноев ковчег е мирния договор. Мирния договор на грешника с небето. И ние виждаме как хора, които приемат от сърце Ноев този мирен договор, се спасяват. Дали, свидетели сме. Отиваме при един атеист комунист, вярваш ли Бога, не вярва. Искаш ли да повярваш? Искам. Ето ти тук един мирен договор. Е, това трябва да правиш. Четеш, жена ти ти чете и ти казваш, да, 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 приемаш ли, приемеш ли го, спасяваш се. Жена му се обажда след една седмица. Брат Петре, мъжа ми почина, но аз вярвам, че той е спасен. Защото му четех мирния договор и той пред цялото време плачеше. Докато аз му чета, той плаче. И това съм правил, и онова съм правил, грешил съм, грешил съм. И както му четех мирния договор, изведнъж той започва да вика Алилуя, Алилуя, Алилуя и така усмихнат си отида и заспа. Той човек е спасен. Той човек е спасен. Така че тия, които отхвърлят този мирен договор за мене, аз така ми идва като прозрение, че този мирен договор върши тия е днешния Ноев ковчег, който го приеме, се спасява. Който го отхвърля, загива. Който го отхвърля, отива си. Други въпроси? Имате думата? Питайте. Казвайте си мнението. Кажете, не съм съгласен с тебе, брат Петре. Или... Нема нищо страшно. Има ли мирни договори? Ами, има ли? Не, има. А? Няма, няма. Няма, свършиха се. Колко хиляди? Последно 2000 пъти. Еми, трябва пак да се напечатат. Панчо, ти искаш ли? Пак друг въпрос, вече във връзка с откровението. Нали, при второто идване на Господ Исус, когато ще порази Антихриста, всички, тогава се очаква всички да бъдем преобразени, телата ни да бъдат преобразени. Да. Но между всичките тези, които ще свари идването на Господ Исус, като изключим тези, те, които ще бъдат, нали, той ще ги унищожи заедно с Антихриста, нали, армиите, които на Армагедон. Армагедон. Но от тези, които ще останат на земята, всички ни ще бъдат негови по-скоро... Хилядогодишното царство. Хилядогодишното царство, през което време няма да има смърт, предполагам. Няма да има умиращи, да, и болни. Или най-малкото умиращи няма да има. И измежду същите тези, които ще са били в хилядогодишното царство, множество ще тръгне, Сатана като бъде пуснат, ще ги поведе да се... След хилядогодишното царство. Тези множества откъде ще са? От синовете и дъщерите на светиите. Това са синове и дъщери на светии. Сега ми се обажда една сестра и плаче по телефона. Нейните синове са родени в църквата, живяли са в църквата. Да. И сега са станали престъпници. Разбирате ли какво става? От синовете и дъщерите. Докато синовете и дъщерите на юдеите влезнаха в опетованата земя, а тия, които излезаха от Египет, Господ ги изтреби в пустинята, сега ще бъде обратно.
Синовете и дъщерите на светиите ще тръгнат след Сатана. Те сега тръгват. Те сега тръгват. Ето аз ви казвам, синове и дъщери на пастири, синове и дъщери на евангелизатори, тръгват след Сатана. Тръгват след Сатана. Въпросът ми беше дали ще има измежду тези, които ще свари, които ще бъдат сварени тук, които няма да са в числото на воюващите заедно с Антихриста. Може да има и невярващи, и врагове дори на Бога, които ще бъдат сварени от идването на Господа и скърчайки с зъби, може би, ще търпят... Няма да може, Панчо. Мисля, Исус идва, Антихриста е ликвидиран. Неговата армия е унищожена. Едно огромно множество. А тези, които не са участвали в армията, но са Те не са очаквали, ама не участват в първото възкресение. Определени са границите на Христовото царство. Нали, описани са колко са размерите на новия Йерусалим. В този новия Йерусалим няма да влезне нищо нечисто. Разбираш ли? Не може един престъпник, убиец и крадец и непокаян да влезе в новия Йерусалим. Всичко ще бъде изтребено. А ще останат тия, които ще бъдат променени в миг на око. И които са се покаяли. И които чакат Исус. И те са го дочакали. Дойди, Господи Исусе. Ние сме грешни. То няма нито един. И в този новия Йерусалим няма да влезне нищо нечисто, няма да има скръб, няма да има болест, а човеците ще живеят 1000 години. 120 годишен младеж, нали, ще каже, не знам, там има точно 120 годишен младеж, не знам какво ще каже. Нали, 1000 години ще живеят, няма да има болест, няма да има скръб, няма да има зверове. Лововете, нали, аз мисля, че ви казах това за тоя пехвав. Ти си го разказвал в зоологическата градина и го връждаме на едно големо разстояние, един тигър и му викаме, ей, приятел, ела по-близо да се видиме, бе, в 1000 годишно до царство Панчо казва, че ще бъде ви приятели. И това ми беше. И седнах там на пейката и седим и си говорим. И по едно време нека ми, абе той дойде, бе, кой бе, абе тигъра, е го зад тебе, зад гърба ти. А гърба ни дели една ограда. И аз се обръщам и го гледам. Ама ти дойде, бе, ей, с тебе ще бъдем 1000 годишно цар. И той ме гледа е така като... И си мисля, да, и аз имам един тигър, ама само че е толков, нали? Едно тигърче. И така. Така ще бъде, с тигри, с лъвове, ще живеем заедно, ако устоим до край, ако участваме в това 1000 годишно царство. Обаче там пише, нищо нечисто няма да може да влезе. И затова осветете се, очистете се, отстранете се, не ставайте се участници на лъжеучения, не ставайте се участници. И... Е това е, което и ради, нали, аз не знам, майка му ли, той не може да го разбера, по телефона ми се обади, вика, брат Петре, има някои хора там на Були, на Ливада, блудстват със света. Какво блудстват със света? Ми приемат езически суеверия, езически работи, които ние не ги считаме за нищо. И сега, аз виждам, казвам и боли ме, когато един християнин, новороден, кръстен, святия дух, не може да се раздели от един идол, не може да се раздели от една картина, не може да се раздели от един портрет на Сталин. Портрет на Сталин. Седи му в апартамента и му казвам, махни го да моя Господа те изцели. Не, аз го уважавам. Той е голема работа. Еми, уважавай си. Уважавай си. Може ли да задам един въпрос от директора? В словото в Бития още, нали, се пише,
първия ден Господ, какво е създал втория и така нататък. А не пише понеделник, вторник, нали? Да, а защо по-нататък в словото четем за събота, за съботната почивка? За никой друг ден от седмицата не се споменава името, нали? А само за съботата пише нататък. И това не мога да разбера. Събота, съботна почивка, това го четем слово. А Господ, когато създаде, нали, така в понеделник, вторник, понеделник е втория ден. Не казвам дали е кой ден. В принцип няма наименование на... А отношението ни към съботата? Да, а само съботата се споменава събота. Нема, да. Отнася се за еврейския, но там още един въпрос. Кажи, трябва. Аз искам да кажа... По този въпрос? Да. Понеже да знаеш, че съм учила гръцки, в Гърция първия ден е неделя. Да. Че Библията е била написана на гръцки, аз смятам, че затова се смята, че събота е седмия ден. Защото започва да броят първо от неделя. Ама събота е седмия ден, да. Да. Ама то започва... В Гърция първият ден от седмицата е неделя. Така е. Да. И затова, съботата е седмия ден. Съботата е седмия ден. И от тук идва... Не говоря за сега. Да. Кой е първият ден и кой не е. Това не говоря. Трябва ли да почиваме в събота? Който го пази за Господа го пази. Който не го пази за Господа не го пази. Слуга Христа. Една сестра ми пише по скайпа. Брат Петре, редовно ви слушам. Много се насърчава. Но ти трябва да започнеш да почиваш в събота и да пазиш точно съботния ден. Трябва. Трябва ли да пазим съботния ден и да почиваме? Ами почивайте, нямам нищо против. Вижте сега, не е случайно, че в България, освен неделя, започнахме да почиваме и в събота. За да може тия, които почиват неделя, да си почиват неделя. Които почиват събота, да почиват в събота. Но не в този смисъл, в който този ден Моисеевия закон е, нали, оповестен да се пази съботата, защото ние не можем да я опазим. Първо, ние не можем да опазим и другите заповеди. Знаете ли, коя заповед е най-тежката? Може би си мислите убийство. Обаче, според мен е най-неизпълнимата заповед от човеците – не пожелавай. Не пожелавай, защото ние пожелаваме много работа. Ама да си крием и не казвам. И кола пожелавам, и апартамент пожелавам, и не знам какво пожелавам, а Господ каза не пожелавам. Така че не можем да ги изпълним и затова дойде Исус. Ако можехме да изпълним и съботата, ако можехме да изпълним закона, нямаше нужда да идва Исус. Нямаше нужда да идва. Но апостол Павел говори, че Бог даде закона, за да ни прегне в закона и да ни върже, за да имаме нужда от освобождение. За да ни плени. Закона ни плени. Преди закона това не беше грах. Онова не беше. След закона всичко това е грах. Има ли човек на тази земя, който да не е нарушил закона, освен Исус? Няма. Всички сме пленени. И затова идва Исус, ние сме пленници, и казва: който вярва в мене, има вечен живот. Искаш ли да те пусна, да те освободя от плен? Да.
Какво казва Иса? Ще пусне пленниците на свобода. Кои са пленници? Грешници. Ще ги пусне. Кои пленници? Които искат. Които искат да бъдат пуснати. Искаш ли да те освобода? Искам. Освободен си. Искаш ли да... Не искам. И щом не искаш, стой си там в затвор. Стой си в затвор. Има един действителен случай за един американски младеж. Много порядъчен младеж. Християнин. Вярваш младеж. Но! Сбиват се. Става един бой. Той удара един човек и го убива. При удара, другия пада, удара си главата на ръба на бордюра и загива. И го съдат. В Америка нема играчка по това време. Смърт за смърт. Осъждат го на смърт. Събират подписи от целия град. И отиват с тия подписи при, как се казва там, шерифа. Губернатор. Губернатора на щата. Губернатора се облича като свещеник и отива в затвора. И шефа на затвора го пита: идва един свещеник да поговори с теб. Ти си християнин, ти си осъден на смърт, трябва да... Не искам да слушам никакви свещеници, изобщо не ме интересува. Губернатора стои на вратата. Младеж, искаш ли да поговоря с теб? Не искам. Младеж, иска ли да поговоря с теб? Не искам. Добре, отивам си. Три пъти го пита и си отива. Идва началника на затвора и казва: какво направи? Кво си го пратил тоя свещеник? Ти знаеш ли кой е той? Кой? Губернатора на щата. Носиш ли ти заповед за помилване? Ти го. Върнете го! Върнете го, ма той си отиде. Същото е с нас, днешните човеци на тази земя. Днешните човеци на тази земя. Ето, аз съм абсолютно сигурен, че Господ е отишъл при всеки човек по някакъв начин. Чрез теб, сестро, чрез теб, братко. И ти си му казал: искаш ли да повярваш? Не искам. Искаш? Ето, аз съм свидетел. Чавдар Драгойчев. Искаш ли да се помолим на Исус Христос? Искаш ли в Неговите да се помолим? Не, не искам. Искам да се молим на Бахай. Аз на Бахай няма да се молим. Отидахме при Петър Младенов. Искаш ли да се помолим за Твоето изцеление? Аз съм атеист. Не искам. Исус е на вратата. Обаждат ми се от Чехия. Зов за помощ в Дървеница. Една майка съобщава по телевизията. Зов за помощ. Дава адреса. Отиваме с Димчо на вратата. Звъним. Какъв е проблема? Дъщеря ми умира. Искате ли да влезнем, да се помолим за нея в името на Исус? О, не. В името на Исус не. Ако сте доктори, заповядайте. В името на Исус. Не се бой, бе, жено. Ще си помолиме 5 минути за дъщерята изи. Не. С едно кученце помня на вратата. Не. И обадиха ми се от Чехия на следващ... След 2-3 ден. Момичето 18 годишно е починало. Искаш ли? Не искам. Е, какво да направи Господ? Той не може да се бърка на сила. Бог може да спаси всички човеки. Е, може, ама им е дал свободна воля. Искаш ли да бъдеш осуден? Искам! Искаш ли да ти проща греховете? Искам! Милост Господ и Господ ти прощава грехове. Това е да поискаш. Ако не искаш, не може. Свидетел съм на такива хора, които казват: не, не, не ми говори. Не ми говори, не искам да те слушам. Това си е твой проблем. А другите казват: да, искам да повярвам. Ето, това, което ви разказвам. Искам. Повтарям го, може един да има, който да не го е чул. Вие сте го чули, това много пъти. Директора на геоложки минни проучвани. Дъщеря му е болна от рак, 20, на 21 години. Отиваме от тях. Тя се мета на кревата. Пищи. О, о, връща се на сам, пищи. Бащата и майката са в при нея.
И аз питам бащата, имате ли Библия? Ето я в библиотеката. Вярвате ли в Бога? Не. Искате ли да повярвате? Не. Хора, ако искате вашата дъщеря да бъде и церена, един от вас трябва да повярва. Или бащата, или майката, или дъщеря. Изцелението става чрез вяра в Бога. Ние не сме екстрасенси, ние сме християни и идваме тук да ви кажем. Искаш ли да повярваш да бъде изцелена дъщеря ти? Не искам. Директор на геоложки минни проучвания. Майко, дъщеря ти умира. Искаш ли да повярваш дъщеря ти да бъде изцелена? Не, не искам. Отивам при момичето. Сега болките ще престанат. Това ви го говоря пред Бога, аз съм го изживял. Сега болките ще престанат. Аз ще се помоля на моя Бог. Демона на рака да те остави на мира и да не те боли. И се помоли. Господи, свържи демона на рака да не я измъчва, за да може да поговорим. И тя... А, болките изчезнат. Болките изчезнат. Момиче, искаш ли да повярваш в Господ Исус Христос? Това не значи, че трябва да правиш някакви обреди. Трябва да повярваш на Евангелието за живота на Исус, че Той е умрял за теб, че Той е роден от Дева Мария, че е възкръснал и Той е Господ, че те изцели. И когато очаквах, че ще каже искам, тя каза, не, не искам. И когато каза, не, не искам болките, започнах отново и почна да пищи. Ето това съм го видял със собствените си очи. Тук пред Бога ми го говоря. Не искам, не искам, не искам. Какво можеш да направиш на тия хора? Нищо. Излизаме си, идва Ани на Сашо, той я позна с Павлина, отиват при тях и им говорят същото. Абе, повярвайте, бе, хора, бе. Абе, повярвайте, детето ви да оздраве. Не искаме. Излизат те. Нали, Ани ми разказва, отишли съм в градинката, те живееха точно срещу Свети Седмочистеници, градинката, по време, когато се молили, това момиче 21 годишна почива. Бог не се натрапва. Той иска да повярваш. Ако не вярваш, правиш го лъжец. Човека, който казва няма Бог, който казва Евангелието не е истина, той прави Бога лъжец. И все едно казва Исус е лъжец, нали? Бог е лъжец и тогава какво иска от тоя Бог. Това е истината. Аз вярвам, че между нас няма такъв, който да не вярва. Има ли някой, който да не вярва? Божидаре, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Вярваш? Да. Вярваш ли, че е възкръснал? Да. Вярваш? Да. Слава Бог! Друг има ли някой да не вярва? Други има ли? Въпроси? Но това е, мили брати и сестри, Бог е милостив, много милостив, много жалостив. Разбойници, престъпници, убийци, обръщат се, Господ ги спасява. Но, за съжаление, аз не мога да си обясня сега поведението на Миро, на Мирослав. С нощи говорихме, обезверен, отчаян. Това е дух на униние, който напада човека, мъчи го и какво да ви кажа, моли ми се едно малко неверие. Може би аз съм виновен и трябваше да му казвам, че се отнася за мен. Аз се моля за него и казвам, Господи, трябва ли Мирослав да се съгласава да му пробиват крака и да му взимат
как се казва, биопсия. Защото аз вярвам, че ти го посети и го изпълни със сила. И аз вярвам, че рака е умъртвен. Рака е умъртвен. И тогава сънувам сън, че идва брат Борис Игнатов и казва, трябва да ти бием една инжекция на десния крак. Неговия проблем е на десния крак. Аз си вдигнах крачела и казвам, биете ми инжекцията. Но той идва с една бормашина, с една бургия 10 мм. И викам, не, махайте се с тази бургия, няма да ви пробиете крака. За инжекция съм съгласен. Не! След това виждам едно увредено место на коста е толкова големо, колкото пръста ми, което е запълнено с едни бели точици, като днеска говорехме за сограшицата, дали, пада едно на такива на точици и се запълва с тия бели зрънца. И чувам калциране. Калциране. И му казвам, това и това сънувах за теб, когато се молих за теб. Вярвам, че не се отнася за мен, а за теб. А за теб. Затова не се съгласай да ти провият крака. Вярвай в Бога. Демона на рака е унищожен. Ще мине време, ще се възстановиш. Но, намериха се хора там, не мога да обвинявам никого, които са му повлияли. Медицината е от Бога, трябва да отидеш, трябва да ти направят биопсия. И той казва, отива, пробиват му кръка, точно викат с такава бормашина. Пробиват му кръка, взимат биопсия и казват, не е карцином. Защо не е карцином? Защото рака е изчезнал. Обаче след този случай той спада в едно такова състояние на духовно униние. И не може да се моли, не може да спи, не може да чете Библията, не може да слуша за Библия, не може да се молим. Жал ми е за тая душичка, добър човек е. Не, аз съм загубен. Аз съм погинал, аз ще отида да фада, не е така бе човек, бе. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярвам, че е умрял на кръста? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от тел? Вярвам. Вярваш, че вярвам. Е тогава, къде ще отида? Къде си запътал за ада? Ама не, аз съм отпаднал, нямам вяра, вярата му оскудела и така нататък. И сега, да се молим и за тая душичка. Моля ми се във вашите лични молитви. Баща е на две дечица, едното е на 6 или 7 години, другото е на 10, момче и момиче. Жена му Господ я изцери с рак на гърдата. Една молитва, като дойде тук на другия ден, рака го нема. И той го знае, и той го е видял. Той го е видял. Но е изпаднал в това състояние на духовна отчаяние и униние. Ще се молим за него, брат Христо. Пак. Допълнителен въпрос. Да. Божите ангели и са верите на Бога е две трети от небесното воинство там. Да. От небето. Една трета е са паднали, коли се лечат демони, бесове и така нататък. Това са същества с воля, с ум, с всичко, само нямат тела. Те безсмъртни ли са? Защото, ще кажа защо. Да, защото да. Ти казваш, демона на рака умъртвени. Аз се чуда, нали, те са такива безсмъртни паднали ангели, как става? Ти имаш тази власт, нали? Ти няма се възгореш това нещо. Аз нямам тази власт да ги гона от чужди хора, гона ги от мене си само. Но аз му казвам, махи си земяне там, като Господ обрил място. Не сме да кажа, умри. Какво става, когато човека умре? Какво става, когато човека умре? И тялото отива в зерото. А? Тялото в
пръста, такива пък душата и духа там се връщат при Бога. А душата не е отива при Бога, не, където на съд, Бог определи. На съд. Душата умира ли? Не. Не. И те не умират. Обаче те умират за тялото. Ага. Те са се настанили в човешкото тяло и те трябва да умрат. И това, което те са образували, трябва да умре. И то трябва да се разпадне. Това означава умри. На дяволът, на демона, на рака да умре. И той трябва да напусне. Той няма да умре, но трябва да напусне тяло. Но той ще отиде в огненото езеро. Това е втората смърт. Това е втората смърт. И това е страшно и за душите на хората. Душите няма да умрат и да искат не умират. Така казва Исус. При възкресението и да искат не могат да умрат. Обаче демоните, бесовете нямат тела. Те искат да се изявяват по някакъв начин. Те се изявяват като придобиват някаква сила от според нашата вяра. Ако и вярваме, те може да почнат да ни рисуват разни образи, да чуваме гласовете им или нещо друго, но те искат да се изявяват в човека, да се настанат в човека и да пленат волята му, да пленат ума му, мислите му, чувствата му и затова до известна степен аз вярвам, че Мирослав е пленен от такъв дух на неверие. От некъде, от не знам къде. Нали? Ама защо? Ама защо не отиде да ти направят биопсия? Ето, отиде, направиха му биопсия. Обаче вярата му се разклати. И тия духове искат да се изявяват чрез моето и твоето тяло. И ако ги допуснеш, те започват да се изявяват. Как се ги допуснеш? Ами, като ги повикаш. И аз сме свидетели на Панталей, на Петромир, извинявай Панталей. Приятела на Панталей се казваше Петромир. Дяволе, ела да се разберем. И дявола пристига. Връзва го и почва да пищи и да го реже, като с електрожен ме режеш ли. Такива страшни болки. А той се представя като доброжелател. Нали? Ще ти помогна да завършиш френска филология. Учиш само един урок, отиваш на изпит и ти се пада, той е урок. И вика, това е вярно. Ето, Петромир каза, научих един урок, отидах, той е урок ми се пада. Той има власт. Дявола има власт. Не е такъв, както тия там Краси Яначков и тъпчате с крака, дяволе, ти си червей, ти си не знам какъв. Аз съм ми казал този случай. Нали, сънувам сън, че дявола ми казва, пожелай една красива жена от края на света и ще ти я доведа до вечера при тебе. И викам, ей, типа с накъв се правиш. Типа накъв се правиш. И му казвам, доведи ми от Ню Йорк еди кое си момиче. Българка, която е студентка в Ню Йорк. На следващата вечер бехме на служба в дружба, прибирам се, на вратата се звали и това момиче стои пред вратата. Вие чувате ли какво ви говоря? Да. Говоря ви пред Бога, стои на вратата. Какво правиш тук? Баба ми е решила да смени една кружка, но некой я е бутнал. Тя е паднала на земята и се е потрошила. И сега е в Пирогов и ми се обади по телефона. С нощи. Обади ми се по телефона. Идвай веднага. Аз вземах самолета и се прибирам. Тя е в Пирогов. Обаче в къщата нема никой. Аз съм сама и ме е страх от клошари. Може ли да дойдеш да спиш при мене и да ми бъдеш бодигард, ще ти плащам? Бодигард?
Доведе ли я дявол? Доведе. Разбирате ли какво става? А вие си мисля, бе, махи се, бе, дявол, я се разкарам тук. Бе, вие ли си давате сметка каква сила има и то? И аз си казвам, писко, моето момиче, аз съм виновен, който баба да падне. Как ти си виновен? Аз съм виновен, баба ти да падне. Аз съм виновен ти да дойдеш тук. Но ще си намериш друг бодигард. Аз не ставам за бодигард. Защото дявола му е плете друга кошница. Разбирате ли? Може да го вярвате, може да го не вярвате. Тя ми казва, не, а ти не си виновен. Значи баба е виновен. Аз съм виновен. Затова не си играйте с огън. По никакъв начин. Дявола е ла да се разбере. Той веднага ще дойде. Той ще дойде и ще те обсеби. Не му споменавайте даже името. Някои хора казват оня. Нали? Оня. Брати и сестри, да се полагам Господ Бог да защити семейството ми от страните на неприятеля. Сестрата Минушке, ние ще се помолиме, но като че ли не е случайно, ви разказвам този случай. Не му давайте повод. Не му давайте повод на лукавия да ви атакува. Има неща, които не зависят от нас. Защото много хора се намират под наследствено обременяване. И те не искат да го разберат. Не искат да го разберат, защото са под наследствено обременяване и казват, какво съм виновен? Какво съм виновна? Не си виновен. Не си. Обаче дядо ти е бил престъпник. Дядо ти, прадядо ти. Отиваме в село Коматево. Едно дете е бавно развиващо се. 7-годишно момиче. Моли ми се и аз имам откровение. Детето е обладано от сексуални бесове. Те скочиха срещу мен. Това не може да бъде. Ние сме от 4 поколения евангелисти. Това не е верно. Това не е верно. Това време детето пристига. Отиде, легна на едно легло, зависи с едно одяло и аз отивам при него. Казвам, момиченце, искаш ти да се молим за тебе, Господ да те изцери и ти да станеш отлична ученичка? Не искам. А какво искаш? Искам да станем с тебе гаджета. Чувате ли кога? Димитър Куличев е свидетел. Те се фанаха за го, ама това не може да бъде. Ама не може да бъде, ама може да бъде. Брат Димитър отиде да занесе някакви книги до църквата. Аз съм в колата, седа и на прозореца чук-чук един дядо. Брате, аз съм този човек. Аз не го познавам. Кой човек ме, брат? Какво има? Аз съм този човек. Аз съм дядото на това момиче. Аз съм евангелски християнин, но бе голям развратник. Духа на разврата влезна в моята внучка. Разбрахте ли? Разбирате ли? Оние, които ги вършат тия дела, да знаят, че в правнуците им до четвърто поколение може да ги нападнат тия бесове. И не става само за сексуални бесове. Става въпроси за други грехове. Магиостнически дела. Комунистически дела. Отричайте се. Отричайте се от този дух на комунизъм. Разберете ме. Немам нищо против. Аз съм ви казал. Мой първи братовчет беше комунист. Заместник началник на КАД. Други братовчети имах началника, председател на окръжния комитет, на окръжния Софийски окръжен комитет на ОФЕТО. Беше първи братовчет, комунисти. Войчо ми беше член на партията, комунист. Така че те са ми роднини, но ви казвам, самият дух на комунизъм е духа на Антихриста. Той е духа на Антихриста.
Верно е, Вучо ми го изгониха от партията, братовчет ми също го оправиха единия, другия пък на окръжния съвет на това казва, абе да ти кажа право, аз като бех на фронта, стрелях във въздуха да не убия някой германец, да не пролея човешка кръв. Значи пак има нещо страх от Бога. Но разберете ми това, като ви говоря. Защищаваш баща ти, че е комунист. Защищаваш дядо ти, че е комунист. Комунизъма е духа на Антихриста. Дух на Антихриста. Мразя Христос. Владимиров, тук ли е? Поремира, го познава. Защо го мразиш? Не знам. Защото в теб е духа на Антихриста. Що мразиш Христос, в теб е духа на Антихриста. И оттам идват проблемите на много хора. На много хора. Не искам да се откажат. Свидетел съм. Тук седеше една жена, беше дошла от Панагюрище. Болна, тежко болна. Член ли си на партията? Да. Извади партийния бюро, там имаше печка. Накъса го, каза на некои, върни партийния бюро. Бог е изцери от рак. Тогава, когато се отказва от тая партия, ти можеш да говориш, аз не я признавам тая партия, но в сърцето си, душата си заставаш на нейна страна, защото дядо ти или баща ти или майките са били членове на партия. Бехме в едно градче в провинцията. Едно момиче, студентка, се разболява от шизофрения. Отидахме сутринта около 8 часа. До 8 часа вечерта, 12 часа сме говорили там на тия хора. Тя реагираше. Ти ли бе? Вярваш ли се на това, което говориш бе? Ти говориш вицове, ти разказваш вицове, ти си такъв, ти си инакъв. Лека по лека, лека по лека, лека по лека. Само говорим и за Бога. Това обича се за черви, поросове, започва с това нормален човек, завърши си висшето образование, сега е журналистка. Като видя това бабата, извади партийния билет и вика, аз съм до тука с тая партия. Аз съм до тука. Резултата е на лице. Ама отиваме при една сестра, нейната дъщеря идваше тук при нас. Лазар Димово се казва, мисля, селчета. Сестра Елена, къде ти е билета? Кво стана? Не знам. Аз от тази партия не мога да се откажа. Искаш ли да оздравееш? Искам. Моли ми се, няма резултат. Моли ми се, няма. Години, 5, 6, 10 години. Няма резултат. Накрая Елена умря. И си отиде с партийния билет. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Не може да служите на партия, която заявява марксизъм, ленинизъм и християнството са две съвсем противоположни, враждебни една на други идеологии. Не може да служиш на марксизъм, ленинизъм и да служиш на християнството. Просто не може. Това е истина. Изберете си. Ели марксизъм, а ленинизъм, ели Христос. Не може. Това ви казвам отличен опит. Една сестра, ревностна, християнка, кръстена със Святия Дух, подготвя се за мисионерка да отива в чужбина. Подготвя се в такъв екип там за мисионерка и изведнъж блокира. Изведнъж стана, нападна я, лекарите и казаха, обладаят такъв демон, нападна я и поставиха диагноза шизофрения. Моли ми се, аз се моля, моли се църквата, моли ми се, нема резултат. И аз сънувам сън. Елена няма да бъде освободена. Друга Елена. Стана член на БКП. Не мога да я освободя. Отивам там, в този град, срещам
майка им, Блага се казва, сестра Блага, дъщеря ти няма да бъде освоена. Защо? Защото е станала член на БКП. И тя носеше торби, изпусна торбите на земята. Верно. И то не на БСП, а на БКП. Има БКП в Перник. Не знам дали знаете, БКП си е както едно време. И тая, викам, защо стана член на БКП? Еми баща я накара, вика да стане член на БКП, тя е с висше образование, ще и се отворят такова, ще влезе в Народното събрание и влезна вместо в Народното събрание в психиатрията. Това съм го видял с очите си. Тука дойде едно момиче и почна да плаче. А във плаче са сълзи. Какво бе, моето момиче? Какво има бе? Какво става бе? Ами вика, аз бех кръстена със Святия Дух. Бех новородена. Аз съм учителка. Но това беше по времето, когато 97-ма година на власт беше Жан Виден. Но извикаме директорката и ми каза, от Министерство на просветата имаме заповед. Всички учители, които не са членове на партията, да бъдат изключени, на БСП да бъдат уволнени, съкратени, съкращаваме те. Вика, аз съм такава, с майка ми живееме, баща ми почина, не може да си представиш на село, нали, без работа, ние умираме от глад. Има изход. Подписваш молба, че искаш да стане член на БСП. Молбата е готова. И лекарката й каза, това, директорката й каза, това е за оправдание. Ако мен ме подгонят, ще кажа, ето, ти си подписала тая заповед и сега ще те приемаме член на партията. И аз подписах и останах учител. Обаче Господ ме остави. Моля се, никакво помазание. Постя, никакъв отговор. И плача, е тук плача. Господ ме остави. Брат Петър, Господ ме остави. Иди кажи на директорката, отричам се от партията, скъса и молбата. Не мога. Ние няма какво да живеем. Няма как да живеем, разбираш ли? Абе, метете улицата, бе, идете нещо правете. Не мога. Това момиче си отиде. Това е положението. Разберете го. Оттам са проблемите на много хора. На много. Защото обичат баща си, обичат баба си, обичат дядо си и не искат да се откажеш от тая партия. А Исус казва категорично, който предпочита баща си или майка си пред мене, не е достойен за мен. И си до там. До там. Който предпочита баща си или майка си, който обича баща си или майка си, повече от мене, Матея, не е достойен за мен. Това е условието. Не е достойен. И затова ние ще се молим за вас, но имайте предвид, че трябва да се откажете от партията, от другаря Сталин, Ленин. Защото така е писано. Нали, казва ви, намерете, напишете решение на Централния комитет на БКП. Номер А-344. 57-ма година. И вижте какво пише там. Между материализъм, марксизъм, ленинизъм и християнството няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни и противни една на друга идеология. Противоположни, противни една на друга идеология. И не може на двете идеологии да служат. Не може. За брат Тодор Патриков,
за милост, за водителство, за здраве. Господ да го и цени. За брат Юли, за защита и за здраве. Амин. За една сестра от провинцията, за спасение на дома, дъщерите й, за здраве и благословение. Боже Господи, помогни ми да започна работа Тебе угодна и полезна за семейството ми. Пази ни от всяко зло, от всеки зъл и подъл човек. И води ни в Твоята Божия благодат. По милост, благодаря Ти, че вече си чул молитвата ми и я привеждаш в изпълнение. Амин. Моля Те, Господи Исусе Христе, помогни на моя баща Илия и моята майка Йоланта да се смирят истински и по мирния договор да се изповядат и да получат изцелението и освобождението си от демоничните сили и опресия. Смили се на тях, Господи, и цари в очите, слуха, сърцата, в ставите, уритарните пътища и равновесието. Благодаря Ти, Господи Исусе, за всичко, което правиш за нас. Амин. Брат Веско, наистина това обещание, аз го виждам как се изпълнява. Оние, които от сърце приемат мирния дух, от сърце се каят и изповядат греховете си, Господи ги изцеля от всяка болест и от всяка немощ. Така четахме го. Брати и сестри, да си помолим Господ Бог да защити семейството ми от страните на неприятеля. Амин. Имам пердета на очите и не виждам добре, за освобождение от магии. Бойка за духовно укрепване, малката бойка. Каква перде на очи, бе? Тук ли е бойка? А, друга бойка. Брати и сестри, моля ви да се молиме за Димитър и всички пътници да си приземят. Живи и здрави! Бог да ги пази и закриля, ваша сестра. Милост за Димитър, Господи, сигурно пътуват със самолет. Господ да ги защити и да ги опази. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за брат Тодор. Бог да го изцери от болестта. Бог да му дава живот и здраве и изцерение на душата и цялото и тялото, ваша сестра. Брати и сестри, да се молим Бог да изцери рамото на сестра Росица без операция. Благодари ми Ти, Господи, сестра Верка. Когато аз съм свидетел на хора, които си щупиха ребрата и ги наместиха и ребрата им зараснаха. Така че и рамото може да зарасне. Господ да се смири така, че да зарасне. Антонио на 7 години. Атрофия на мозъка. Глаукома на очите и не вижда. Дядото Тони е на 58 години. Катастрофира 7 щупени прещени за изцерение. Милост Господи. И дядото и внуче. Имате ли търпение всичките да се молим този списък, дали, когато го правим на... когато имаме Господна, но ако искате пак да ги прочетем и да се молим и за тия хора. Освен за тия, които сега прочетем. Да направим отречането. Съгласни ли?
Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои родини. Или грехове на мои родини. Моля Те, унищожи проклятието. Моля Те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото аз вярвам. Защото аз вярвам. Че Ти, Господи Исусе. Че Ти, Господи Исусе. Господи Исусе. Като беше разпънат на Голгота на кръста. Като беше разпънат на Голгота на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че Син Божий. Че Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Дойди. Дойди. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя дом. И разруши делата на дявола в моя дом. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им нечестиви служители. И от всичките им нечестиви служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И затова Те приемам. И затова Те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой универсален лекар. За мой универсален лекар. И за мой личен, личен освободител. И за мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи ме от примките и връзките на Сатана. Освободи ме от примките и връзките на Сатана. И от всяко демонично влияние върху моя дух. И от всяко демонично влияние върху моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка немощ. От всяка немощ. И от всяка болест. И от всяка болест. Господи, благодаря Ти. Господи, благодаря Ти. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. И че ме изцеряваш. И че ме изцеряваш. Слава да бъде на името. Слава да бъде на името. Амин. Да продължиме. Аз ще се моля.
Да не стоите пред цялото време за тия хора, а вие казвайте амин, ако сте съгласни. Господи, сега идваме при Тебе и Те молим за това 7-годишно дете за Антонио, което е с атрофия на мозъка. Господи, атрофия на мозъка означава умъртвяване на клетките на мозък. Но ние знаем, че Ти възкресяваш мъртви. Да, Господи. И Ти възкресяваш клетки. Алелуя. И ние Те молим да възкресиш мозъка на Антонио. Амин. Също така да освободиш очите му от глаукомата. Това момче не вижда. Това 7-годишно момче не е извършило смъртни грехове. Но и неговият дядо Тони или Антонио е катастрофирал и с 7 чупени пръстени. Господи, ние Те молим и за дядото да се покаят, му дадеш дух на покаяни. Ако е възможно по някакъв начин да попадне мирния договор в ръцете му и той да изповяда греховете си и да се отрече от наследствено обременено. Защото този факт показва, че ги гони някакво проклятие, както дядото, така и внука. И ние Те молим, Господи, да ги освободиш от наследственото проклятие. Да им дадеш дух на покаяние и тези хора да бъдат спасени. Молим Те, Господи, за изцелението на сестра Русица. Молим Те, изцели рамото й. Има спукан на кост на рамото. Господи, направи да зарасне. Ти така си направил, че костите зарастват. Да зарасне правилно и тя да нема проблем. Молим Те, Господи, също така за брат Тодор. Бог да го изцери от болестта, да му даде живот и здраве. Изцерени на духа, а и на тялото. Не знаеме кой е Той Тодор, Ти обаче знаеш, Господи. Брати и сестри, да се молим за брат Димитър. Да се молим за Димитър, който е внук на наша сестра. Те пътуват всички да пристигнат живи и здрави и да се приберат по домете. Брати, ангелите си да придружават самолета, които пътуват по море, които пътуват по въздуха, по шосетата, опази ги, Господи, да дойдат живи и здрави. Молим Те за Бойка, изцери очите и, Господи, тя не вижда добре. Молим Те да я развърши, освободиш от всякакви магиоснически духове и бесове, с които тя подозира, че е нападната от нечестиви човеци. Господи, молим Те за сестра Теменушка и нейния дом. Защити дома й от стрелите на неприятеля. Всички стрели на лукавия да изгарят, да загиват и да не се докосват до семейството на сестра Теменушка. Молим Те за тази сестра или брат, който търси работа според Твоята воля, помогни му да си намери подходяща работа, пази семейството му от всякакво зло и от всякакъв зъл човек. И Твоята благодат да бъде върху този дом и това семейство. Молим Те за брат Тодор Патриков, покажи милост към него и цари го от това заболяване. Молим Те за директно за здраве и за будителство. Молим Те за сестра от провинцията, която моли за спасение на целия и дом, дъщери за здраве и благословение. Молим Те за брат Юли, за защита, за ръководство, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Молим Те за брат Веско, смири се над неговия баща Илия и майка му Йоланта,
помогни, Господи, по мирния договор да се изповядат от сърце, да повярват, за да получат пълно изцеление и освобождение от всяка демонична сила и от опресия. Смили се на тях, Господи, и ги изцери. Изцери очите им, изцери слуха им, изцери сърцата им, ставите им, вратарните пътища и равновесите. Благодарим и Ти, Господи Исусе, за всичко, което правиш за нас. Слава да бъде на името Ти. Господи Исусе Христе, идваме сега с този списък на наши брати и сестри и Те молим и за всеки един от тях да се смириш, да ги благословиш и да ги помилиш. Молим и Ти за Мариан от Велико Търново, вдигни го от леглото. Една Твоя дума и той ще бъде съвършено здрав. Благодарим и Ти за подобрението. Но една книга на Петър Дънов стана причина той да бъде изцерен. Сега вярвам, че е изфърлил от дома си. Помогни му, Господи, да стане и да се изправи до леглото. Молим и Ти за брат Кънчо и майка му и брат му. Молим и Ти за брат Тодор, който страда от главоболи и натрапчиви мисли. Молим и Ти за Петя да повярва, да познае истината и вярваме, че Ти ще изцериш и коляното и очите. Молим и Ти за Стоян, Натане, освободи го от депресия. Молим и Ти за Надежда и Виктор да им подариш детенце. Молим и Ти за Дняско и Деси в Германия и за детенците. Молим и Ти за брат Валери, за тримата му синове и съпругата му в Германия. Молим и Ти за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Молим и Ти за Георги и семейството в САЩ. Молим и Ти за Димитър, Станка и Кирил в Чикаго. Молим и Ти за Никола, Росица, синове, снахи и внуци в Чехия. Молим и Ти за Анна, Мишо и Тодор. Молим и Ти за Натка от Ловеч, депресия. Молим и Ти за Петя и целение на щитовидна жлеза. Молим и Ти за сестра Елия и целение на щитовидна жлеза. Молим и Ти за Роси Ганева и целение на щитовидната жлеза. Молим и Ти, Господи, за Йосиф и Калинка и за целия им дом, деца и внуци от Балчик. Молим и Ти за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Молим и Ти за Юлия от Плевен. Молим и Ти за сестра Сашка и дома Ти в Плевен. Молим и Ти за сестра Петка и дъщери и внуци в Добрич. Молим и Ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Молим и Ти за Теменушка и Николай. Милост за сестра Цецка, Васил, Иво и Антоанет. Молим и Ти за Тимчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом, дъщери, зетове и внуци. Милост за брат Панталей, сестра Теменушка и Христо. Молим и Ти за Пламен, Нева, Веса. Веса е починала. За Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануил, Християн, за Ицерени. Молим и Ти за Мария, дъщеря, син, внучка, Радослав. Молим и Ти за Георги, Теменушка, Петър, Русица и Павел. Молим и Ти за Ценка, Емил, деца и внуци. Молим и Ти за Цецка и брат Николай. Молим и Ти за брат Мариус, дом Чада и църква от Горна Оряховица. Молим и Ти за сестра Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Молим и Ти за Светлин, дома и чадата и баща му. Молим и Ти за Бойка, дъщери, жетове и внуци. Молим и Ти за Паришка от Видин, за защита на изцерението й. Молим и Ти за Мария от Мексико, дух, духовно и физическо изцеление. Молим и Ти за Стефка, за съпругата и за децата й. Молим и Ти за Кристина и сестра Розалия. Мило за този дом, Господи. Смили се за Кристина. Молим и Ти за Стефана, биполярно разстройство, за Анна, Паркинсон. Молим и Ти за брат Кирил, сестра Елена, Владимир и Кирил, децата й. Молим и Ти за Мария на
за Мери, Димитър, Йоан, Иван, синове, снаки и внуци. Молим и ти за Василена, за защита. Молим и ти за Валерия, и царени освобождени. Молим и ти за сестра Иванка и Ради в Гърция, за изцерение и спасение. Молим и ти за Цветан, Лилиана, Цветана, за съвършено изцерение. Молим и ти за сестра Василка, за изцерение. Молим и ти за сестра Нина, Иван и Кирил, за благословени. Молим и ти за Мария Штурм, деца и внуци в Германия. Молим и ти за Хавина, за баща и майки, и баба и дяди. Молим и ти за сестра Васка и сродници, за Имела и сродници, Сарка и сродници. Молим и ти за сестра Гинка и Димитър, освобождение от натрапчеви мисли на Димитър. Молим и ти за Кичка от Хасково, депресия, за Павел и Теодора. Молим и ти за Русица, Йоанна, Йонка и Ангел. Молим и ти за сестра Верка, високо кръвно, освобождение от високото кръвно. За Симеон. Молим и ти за сестра Маргарита от Плевен. Молим и ти за сестра Здравка и царение на слуха, кръста. За Яна и дъщеря и за Жори, сина й. Молим и ти за Александър, Евгений, Павлина и Росен, за женитба. Молим и ти за сестра Ваня, дъщерите и зетовите и за здраве и благословени. Молим и ти за брат Минко, Цветана, дом и чада. Молим и ти за брат Иван. Молим и ти за сестра Йона, Йоана и Кирил. Молим и ти за Яни, депресиран от Бургас. Молим и ти за сестра Мария, за Тервел и Йорданка и за дъщерите на сестра Мария и внучата ѝ. Молим и ти за Мария, Надежда, Ивана и Лили. Молим и ти за Методи, майка му, баща му. Молим и ти за Атанас, болен от шизофрения. Молим и ти за брат Тодор и царение на дъщеря и за дъщеря му. Молим и ти за Виктор, дом и чадата му. Молим и ти за Виолета, дом и родственици. Молим и ти за Бойка, Бойка, Колева. Милост Господи за Цветелина и Валентина. Милост за Йордан и царея на краката и говора му и цялото му семейство. Милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Молим и ти за Фикия, Симеон, децата и внуците, молете за двамата им синове, доведи ги до спасително покаяние. Молим и ти за Тодор Мачканов и семейството му. Молим и ти за брат Петър, сестра Милка и синовете им. Молим и ти за Цонка, Иво, Иванка и Петър. Молим и ти за сестра Красимира за Ицарени, брат Петър и майка му. Сестра Иванка от Етрополе за Ицарени, за брат Димитър Куличев, деца и внуци. За Цветан, за работа и царени и спасени на Лиляна и Цветана, за Волко, Снежина, Йонита и Петко, за брат Панчо и семейството, за брат Коли и петте им деца, за Александър, Георги, Цветомир, Надежда, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословени с подходящи съпруги. Амин. Сестра Снежана и дъщерите, и за освобождение, и съвършено, и царени, от дух на страх, сестра Добринка, за и царение, сестра Калинка, Калинка, с докачествена анемия, и царение на майки, Димитър Ярчев, за и царение и благословение, Стойна, Пламен, Димитър, Атанас и Димитър за спасение и благословение. Антон от Италия, болки в краката, Красимир и българите в Австрия. Калинка Ковачева и българите в Далас. Любослав, освобождаване, Любослав за освобождаване от насилието на бесовете и
руснаците в България, за Янка Христова и българите в Германия, Мария Штурм и българите в Хамбург, Цветелина за работа и задумяване, Веско за спасение и служение, Соню за вразумяване и целение, Ели за работа и задумяване, Лили освобождение и царение и задумяване, Имела и целение от тромбов плевит, Румен, Таня, Петър, Елмира и чадата им за благословение и царение, Райна, Томай, Сашка и българите в Канада, Данил, Таня и семейството на сестра Къна, Богина, Дом и чадата им, Иван и Пепе и децата им, Томи, Теодор, Самуил и Вяра, Димитър, Султана, деца и внуци, свещеник Стефан и царение от бабручно заболяване и родственик, изцеление на брат Иван и семейството, Снежана и Анелия за благословение и съвършено и царение, Галя, дъщерите, зетовите и внуците, сестра Христина, домашни болки и брат Георги, брат Георги и сестра Христина, брат Христо и децата му, сестра Виолета, дъщери и внуци, брат Александър и братята в Харково, в Харков, сестра Славка на химиотерапия, Димитър от Добрич, депресия, Любослав за спасение и царени, Снежина, болки в коляното, брат Йордан и българите с Швеция, Валя и Веселин и българите в САЩ, брат Никола и децата му в Сингапур и съпругата му, Иван и Цеца и българите в Германия, Гинка Димитър за освобождаване от цигарите, Валентина за изцеление на коляното й, Божидар, спасение и изцеление, Руса, деца и внуци за благословение, брат Антонио, сестра Елия и Тодор за съвършено изцеление от грипа и настинките, Весела и царение на майки, брат Яни, психично разстройство, за Неделин, семейства, деца, зетови и внуци, за Иван, за вразумяване и царение, брат Яни, дома и чадата му в Канада, Илия, Мариана и Ана в Правец. Господи, помилвай ги, благослови ги и спаси ги, също те молим. За Иван, дом и чадата му, за Емил, дом и чадата му, за Георги, дом и чадата му, за Пламен и внуците му, за Рахила и децата и за Радка, син Никола, дъщеря Добринка и семействата им, за Велислава, психично разстроена според съпруга и омагьосана, за пушване на кръвоносни съдове и царение на Мария от Димитровата и царение на сърце, разширени вени, болки в очите. Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не говори в САЩ. Снежана, болезнен херпис на тел. Ганка, щитовидна жлеза. Вангелия, болезнени херписи, остопороза и безсъние. Ицко, алкохол и никотин, зависимост. Александър, зависимост от алкохол. Иванка, сърце, високо кръвно, тромбов лебит. Димитър, разширени вени, хемороиди, много пълен, обмяна на веществата. Младен, болки в главата, врата и гръбнака. Проблеми с синовете си, Светослав и Мартин. Господи, помилвай брат Младен. Молим те за Ани от Плевен. След катастрофа, главоболие, което от нищо не се повлиява. Прекрати главоболието и Господи. Молим и ти за Милчо и приятелите му в Лондон, за жената Андрей и Преслава от Варна. Молим и ти за сестра Маргарита и дъщеря Ани. Молим и ти за Лили, изцелена от рак на белия дроб, за защита от противника. Молим и ти за Йорданка, изцелена от тумор в главата, за защита и пълно изцеление.
Молим и Ти за Венета и целено от рак с разсейки по костите. Молим и Ти за Красимир и целено от рак на лимфите. Пази го от антихристите. Молим и Ти за Елена. Рак с разсейки от правец. Молим и Ти за Ина. 4-месечно дете оперирано на главата. Операция на главата. Родители Иван и Олга. Милост за това детенце, Господи. Молим и Ти за Цветелина и царена от рак на белия дроб. Молим и Ти за защита. Молим и Ти за Веселка. Тумор в главата с разсейки. Вярваме, че и царена за защита. Милост за брат Мирослав, Господи. След биопсията се оказва, че не е рак, а е доброкачествено образование, обаче е изпаднал в униние, безсъние, в отчаяние и затова те молиме, освободи го този дух на обесърчение и отчаяние. Благослови съпругата му Гергана, която получи изцеление на гърдата от рак. Благослови дъщеря му Мария и син Илия за здраве и благословени. Молим и Ти за Галина, за изцеление от рак на лимфите от плевен. Молим и Ти за Богинка и царена от рак за защита. Молим и Ти за Парван и царена от рак на белия дроб за защита. Молим и Ти за Ваня, рак на панкреаса, 12-пръстник, черния дроб и разсейки по дебелото черво. Господи, вярваме и изповядваме, че тази царена, но Те молим и за защита от антихристите. Молим и Ти за Пепа и царена от рак на белия дроб и с разсейки по на гърдата и с разсейки по белия дроб за защита. Молим и Ти за Елвира, автоимунност за боляване, за което лекарите твърдат, че няма да бъде изцерена, но тя постепенно и явно се подобрява и вярваме, че е изцерена. Молим и Ти за защита от антихристите. Молим и Ти за Снежана от Перник, диабет и за дъщерите и внуците. Господи, вярваме, че здравия крак е изцерен. Молим и Ти за Димитър, получил инсулт, лявия крак. Ръката е възстановена, но остава левият крак да бъде и царен. Помогни му и на дъщерите му да разберат, че трябва да изфърлят партийния билет, баща им да бъде и царен. Молим и Ти за Гергин. Има главоболие, грип и сърдечно заболяване. Благодарим и Ти, Господи, вярваме, че тия имена, всички до един, са записани на небето. В Твоя списък, в Твоята книга на вечния живот, благослови ги, помилвай ги, цари ги, спаси ги. Сега Те молим и Душе Святи, вярваме, че си тук на това место. Мини сега от глава на глава и от сърце на сърце и изпълни ни с присъствието си и с силата си, силата на Святия Дух да дойде върху това събрание. В името на Исус. Алилуя! Алилуя! Дойди, Святи Душе, ела, изпълни ни с присъствието си и премахни всяка болка и всяка немощ. И царявай главоволия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай равновесие, и царявай високо кръвно, и царявай сърца, нормализирай пулса на сърцето, и царявай бели дробове, и царявай трахеи, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай кости и стави, и царявай бъбречни заболявани, и царявай стомашни заболявани, и царявай генитали, и царявай кожни заболявани, и царявай душевни заболявани. Развързвай и освобождавай насилваните от дявол. И царявай и освещавай домовете. Слава да бъде името. Молим и Те, Господи, за тези, които са насилвани от дявол.
Молим и те да ги разбереш, освободиш и изцелиш от тия бесове. Молим и те за защита на домовете ни. Молим и те да върнеш назад клетвите, заклинанията на магиосничествата и домовете на тези християните да бъдат защитени и опазени. Слава да бъде името ти. Благослови нашите родственици, нашите съседи и нашите противници и врагове, доведи до покаяние. Смили се над управниците на България. Господи, вразумявай ги. Вразумявай ги, води ги към спасение и покаяние. Защото сме уверени и вярваме, че не е по волята ти да погине нито един човек, но всички да дойдат до покаяние. Молим и те да благословиш свещениците, пастирите, дяконите, служителите по църквите. Господи, молим и те, опази ни от ония крадци, които искат да ни отнемат личното общение с живия Бог и да го заменят с играчки, които да ни забавяват. Господи, молим и те за изливането на Святия Дух върху България. Молим и те запази България. Господи, опази ни от катастрофални земетресения, от катастрофални бури и наводнения. Опази ни, Господи, от всякакви природни бедствия. Слава да бъде на името ти. Милост за България. Господи, помилвай ни. Молим те за сираците на България. Молим те за сиромасите в България. Молим те за гладните, молим те за ония, които мръзнат. Господи, помилвай ни и вразуми нашите управници да бъдат по-внимателни към страдащите. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Благодарим ти, Господи, и за тези телевизии, които си допуснал, но моля те да ги благословиш, да ги помилваш, да не се страхуват да говорят истината и да не се опитват да заблуждават народа ни, защото осъждението им ще бъде страшно, ако отклоняват народа ни от пълното и чисто Христово Евангелие. Моля те да ни опазниш, да не се отклоним нито налево, нито надесно. Особено те молим за младежите, за ония, които сега са повярвали. Двойна, тройна и десеторна благодат им давай, за да устояват в изпитанията. Пази ни да не се отклоняваме от теб, но винаги навсякъде ти бъди с нас и ние да бъдем с тебе. Слава да бъде на името ти. Халилуя, слава тебе, Господи. Сега желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярва в единия Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария
и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духът ти, Господ, животворящия, който от Отца и Господ, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред народа, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно свещение за опрощаване на грехове, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим те и за брат Коста, който е между нас, и за семейството му. Не сме го записали тук в този списък, но нека да бъде записан в твоя списък книгата на вечния живот. Тези дрехи издигам пред тебе, всемогъщи Боже, погледни милостиво и чрез святия твой дух освети ги. И когато бъдат положени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Светия Дух, ви заповядвам всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата, напуснете душите, напуснете умовете, напуснете болите, напуснете духовете, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин! Ако има някакви откровения, да правя. Петолъчките са символ на магиосничество. Нали? Не случайно го правят това. Те не случайно ги печатат тия петолъчки. Сега, не може, сигурно гледате, дадаха по телевизията Витлеем. Махай. А, махния не се притеснява. Витлеем, Елха, това Витлеем, и отгоре толкова голема червена петолъчка. Е, не може, не се покрива. Не може да се покрива. Дядо Брас на площад. Е, ма, не става. Разберете го това. Аз знам сега, една сестра се оплакала на сестра ми, брат ти ни учи да не насаме Елхи в домовете си. Аз това не съм казал. Елхи внасяйте, нямам нищо против. Ако щете и цели борове, внасяйте, правете кой искате. Но петолъчки не слагайте на тях, защото това е подигравка. Това е подигравка. Звездата на Рамфан, звездата на Иштар, тия звезди има в брат Георги ми изпратил някакъв руснак, коментира срещу лъчката на евреите. Също, също е окултно. Всички тия звезди са окултни. Това, което сега може би ще видите, нали, на предаванията на българска християнска телевизия, еврейското знаме. Е, какво прави там еврейското знаме? Да се поклониме на братята евреи. Това знаме, и тая звезда също са окултни. Това не е звездата на Давид. Това не е звездата на Давид. Това е окултна звезда. Намерена е, намерили са, нали, някакви племена там, които от едната страна е свастиката на Хитлер и до нея звездата на Давид. Това не е звездата на Давид. Това е звездата, която хитлеристите слагат на евреите. Също, нали, шестолъчната жълта звезда и по това ги знаеха, че са евреи. Те са били задължени да носят такива звезди. Но може би сега еврейското правителство е решило в резултат на Холокоста, на тия страдания, са избрали тази звезда да им бъде знаме. Но това, което аз
съм чул и вярвам, че това е от Господ. Нито знамената ви, нито имената ви, нито в знамената ви, нито в имената ви има каквато и да е сила. Силата е в името на вашия небесен Отец. Затова миналия път, Панчо, да извинявам, се изкарах тук, ама аз имам сила, немаш сила. Разберете ме. Това е окултно учение и ако кажете аз имам сила, веднага ще кажат, о, ти си екстрасенс, ти имаш енергия, ти имаш това. Няма никаква сила в ръцете ми. Има, силата е на Святия Дух, той слиза върху човека и го изцерява. А ако некой ви каже, аз имам сила за изцерение, той ви лъже, да знаете. Не може човека да има сила за изцерение. Сила за изцерение има Святия Дух. А другото е екстрасенси. Екстрасенси. Нали? Нещо да ви припомня, за това пак се отклонява малко, но за това, което говорихме с тази сестра, която е сънувала, че има крадци, които ни взимат телефоните и ни слагат играчки. Какво става? Какво правят екстрасенси? Първо трябва да поемат контрол върху вашия дух. Как? Нали, дойде една екстрасенка, да се молиме за нея. Дъщеря е катастрофира. Дъщеря е болна. Зет е болен, мъжът е болен и внука е болен. И тя е болна. И аз и подарих едно евангелие. Евангелието беше в целофан, обито. И казвам, след един месец идвам у вас да се помолим. И докато се моля, нали, даде ми се видение, че в ъгъла на стаята е клекнал един мъж. И аз го питам, в името на живия Бог, кой си ти? Той отговори, аз съм Сатана. Аз съм тук в този дом. И аз си казвам, откажи се от тази екстрасензорна сила или действие и така нататък да бъдат изцерени целият ти дом. Добре. Ще прочета Евангелието. Ще дойда след един месец. Отида след един месец. Прочете ли Евангелието? Прочета го. Ми, дай да го видя. Тя ми го носи увито в целофан. Е, как си го прочела, като е в целофан? Е, ти като четеш Библията и си въобразяваш, че всичко знаеш. Ти знаеш какви сили има, какви енергии, какви извънземни. Е, викаме, добре, да като има енергиите, целият ти дом е закъсал. Айде, помогни на дома си. Много знаеш. Ще се молиш ли за мен? Няма да се моля. Ще се моля при условие, ако кажеш пред Бога. Отричам си, обещавам пред живия Бог, че повече няма да се зърна. Аз лекувам деца. Какви деца лекуваш? Детето ти е болно, внучето ти умира. Станах в Овча купел. Живееше тази жена. И след една седмица, това беше по време на на комунизма, на промените, имаше вестник Демокрация, отварям вестник Демокрация, на една страница пис с големи букви, внезапно почина големият екстрасенс Ана Змейкова. Това е тая жена Ана Змейкова. Разбирате ли? Какво правят? Иска. Отивам при нея и съм си хванал ръцете така. И така, нема да си държиш така ръцете. Как да ги държа? Е, така ще ги сложиш. Какво е това? Опит за контрол. Викам, нема да ги държа, както ти кажеш. Е, така си държа. Нема да си държиш, така ще ги държа. Отива сестра Елена Занкина. Слушали сте, нали? 30 души от университет, Софийския университет. Професори, доценти и академици. 30 души отиват при Пенка Михайлов. Резил за българската просвета. Нареждат се там цел рейс и екстрасенската казва. Всички до един да се съблечат голи до кръста. Обаче дамите почват да реагират. Викаме, как голи до кръста пред мъжете тук? Не ме интересува, ако искате да бъдете изцерени.
Ама чисто голи до кръста. И вика, ние почнахме да се събличаме. Какво да правим? Отишли да ни царява. Какво е направила с това чисти, съвлечете се туго? Контрол. Поема контрол. Същото е, което пастирите казват. Обърни се наляво, обърни се надясно, обърни се назад, положи ръце, направи се, стани, ръкопляскай. Същото, контрол, разбирате ли? И вие като се съгласите с това контрол, знаете ли какво правите? Кланяте му се. Кланяте му се. Това е. Същото е и в съда. Всички да станат, влиза съдята и всичко скача и става. Защо трябва да стане? За да уважиме институцията. Защо ви казвам това? Защото се пазете от такъв контрол. Се попаднете под такъв контрол и тогава идва някакъв лукав дух и почва лека по лека да ви контролира. И аз се страхувам, че точно Мирослав е попаднал под такъв контрол. Германци, пастири са му казали, не го слушайте, то Петър Велев, той не иска да признае. Направи това, което ти казват лекарите, ето сега е на това сериче. Искам друго да ви кажа. Сега, когато му говоря, вземи това, вземи онова, той не ме слуша, за нищо не ме слуша. Сега, не можеш да спиш цяла нощ, една, две, три, пет нощ. Вземи приспивателно. Нема да умреш. Е, кажи тая медицински. Може, ще умреш ли ако вземеш приспивателно? Не. Нема да умреш. Аз съм взимал. Е, верно. Като вземах вечерта приспивателно, събудих се в 12 часа на обед. Е, поспах си повече. Нема значение. Ама, ако ти цел месец не можеш да спиш, бе, вземи го, бе, човек, бе. Нема да умреш, бе. Нема да умреш. Вземиш един аспирин, нещо, имаш болки по мускулите, вземи го, нема да умреш. Но по-добре е преди да вземеш аспирина да се помолиш. Господи, изцели ме, помилвай ме. По-добре, докато нема резултат, потърси и лекар. И лекарът Господ го е сътворил. Не сме против лекар. Добре, ако някой има някакво откровение по време на молитвата, казвайте, ние пък да послушаме. Но слушането е много важно, защото аз съм свидетел на хора, които са болни и им кажа нещо съвсем елементарно, нещичко да направят и те не го направят, не получават и царя. Не получават. То е нещо съвсем малко. Какво каза Елисей на оня? Не е малко. Иди се, ако беше се потопил 8 пъти, нямаше да види царя. Има един такъв случай, където четех наскоро, един брат казва на някой да направи нещо 3 пъти или 4 пъти да го направи, той го прави 5 пъти и не получава царе. И пита защо? Защото не послуша. Послушанието е най-важното условие да послушаш това сега. Не е контрол, това не е контрол да взема контрол върху тебе, а да изпълниш това, което ти се казва, за да бъдеш изцерен. Защото много пъти Господ казва нещо, човека да го направи. И аз му казвам, Господ казва това да направиш. Не, аз ще направя друго. Нали, пример, тук може да е сестрата ни Боримира, майка. Моли ми се за нея, пълна е от тумор, рак в гениталите. Започни да ядеш зеле. И тя казва, няма да ям зеле, дини ще ям. Еми, яш ти дини. Яде дини, тумор остана колко 10 главичка. Отиде, оперираха, резаха, жива и здрава и сега, нали? Ако беше яла зеле, почнала да яде зеле, Господ ще и цари. А защо не иска да яде зеле? Защото не иска и не вярва, че това е казано от Святия Дух. И не вярва, че на мене може да ми. Както Ваня каза преди малко, сестра Ваня. Неква женица, такава, нема образование, може да отрови. И Господ ти казва, искаш ли да оздравее? Искам. Направи това. Нема да го направя. Е, нема да оздравееш.
Нема да оздравеш. Послушание. Добре. Кой беше? Пан? Той е брат Христо. За Русица. Русица. Да? Русица. Русица спукалото рабо. Една елха на върха се скрие една петолочка някой. Не можах да видя какво пресварява. Петолочката да се извърли партийния билет. Нема какво да се прави на... Директно. Знаеш ли, че е член на партия? Не. Не. Е, едно говори ми. И... Не се вижда ясно, обаче както върха на елхата нещо... Вида... Знам, че е петолочка, но не я виждам, се скри за върха. Ама не може да се скрие. Нема как да се скрие. Димитър пътуват, нали? Но да. Част от цвете виждам, какво е имало. Какво виждам? Част от цвете. Нека, его това нещо, представи си го виждам. Ще дойде жив и здрав, не бой се. Мариан ли беше този от Търно? От Велико Търно. Мариан, нали? Да. Този път виждам бяло цвете, обаче не е в ваза, така нека си сложено е така и виждам само цвета така, сложено като нещо. Бяло цвете има, не. Роза ли е божа? Еми дай Боже и за него. Той е сънувал сън, че аз съм отишъл и съм докоснал краката му и съм казал стари и той е станал. Дай Боже да стане, то щеше да стане преди две години. Обаче тая книга на един мой приятел, на Петър Дънов, там Библията, и свърли тая книга да оздравееш. Не, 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 книгата, и си запази книгата и лежи. Нема да става. За Ваня от Добрич един чук е така сложен. Какъв чук ти си виждал, майте? Руските са в една особена форма. Да. Не, не са руски. Чук такъв. Чук. Голям. Е така сложен, да. Чука е оставен. Да не би тя да чука и да участва. Ще ви кажа, като вадат ви на петка. Нали знаете какво казва Георги Димитров на Лайпцигския процес? Ако не искаш да бъдеш на ковалня, трябва да бъдеш чук. А на това един евангелски пастир отговаря. Му отговаря. Димитров е бил член на, не той, но майка му, баба Параскева е била член на Първа евангелска църква, и той израснал в Първа евангелска църква и е станал комунист, нали? Трябва да бъде чук. А един евангелски пастир му отговорил: Димитров, знаеш ли колко чукове са се потрошили, а на ковалнята стои, на ковалнята е църквата, а вие сте чукове и всички се потрошите. И това се е изпълнило. Църквата е на ковалнята. Чуковете чукат, ще разрушим църквата, няма да стане. Защо? Защото портите адови няма да наделят на църквата. Няма да стане. Затова тя да остави чука и да се приусти към... Абе, някъде, мисля, че в един от преводите пише, че Словото Божие като чук, който струшава скалата. В един от преводите... А, това е по-друго нещо, че чука троши скалите. Добре, брат Христо. За управница така доста се помоли, обаче не е за насърчение, на... ако кажеш, ще го кажа, ако не... Еми, насърчение не за... ако управници не управници, ако не се покажат, се събудат в ада. Какво като се управници? Абе, виждам... Днеска се управници, утре ги нема. Виждам една петолучка така, ама зад нея скрити много. като ламаринки така наведени петолучки, в формата на... като на... Еми, това е истината, нема какво да се лъжиме. И малко след това... Пребоядисал се Илия и пак тия. И малко след това пак и спомена, те показа по-внимателни да бъдат ли там, по-внимателни, по-съсредателни. И изведнъж тази петолучка се килна, брат Петър, и стана като тази образа на дявола. Като? Завърте се на една пета. Нали знаеш петолучка... Обърната наопак. Не, тя е на... Ето как, като я завъртиш на една пета, това става рогата и това вратата. Да, да, да. Е така келнас и така станат внимателни, значи от тех да не уповаваме, да уповаваме на Бога. За тех се моли за покаяние.
Ами това за петолъчката, кой питаше сестрата за петолъчките? Да. Обърнатата петолъчка, ако е обърната така, рогата са на така, е образа на тяло. Отдолу е единия брадата, това са му рогата и тия двете са ушите. Това е петолъчка, обърната. Нещо като козелство. Да. Обърнатата петолъчка е символ на дяло. Така, за Тодор. Ти един път каза само Тодор, другия път каза Тодор Патриков. Сега дали е за един и същ? Единия е друг, Тодор болни, болният Тодор, нали? Той е друг. Това е брат Патриков, ти ли си писал? Да, ама има и друг Тодор. Той е Тодор Цанов, който е болен от диабет. Не, не, тук сядаш. Да, да. Е, за той първия Тодор виждам свещеник с черно расо, черна килимявка. Ако това е Патриков, не знам, той, доколкото знам, е разведен, не може да стане свещеник. Но с разрешение на владиката може да стане или пък да символизира свещеник. Ама не това ти казваш, че той е този, който е болен от диабет. От диабет. Така. А за Тодор Патриков имам една шарена крава, по-голямата част е бяла, но главата й е черна и по гърба има кафяви петна. Крава. Какво е символ крава? Някой казва, църквата не е дойна крава, но той не се занимава с такива работи, да речем да е платен служител на църквата. Дано Бог му даде тълкование на него. За Димитър, който пътува със самолет, значи до големия самолет виждаме ескорт от военен самолет. Пази го специален военен самолет, т.е. ангела е пратил Господ да го пази. Когато пътувах, не знам за къде беше, и се молихме в църквата, и една сестра казва: «Ао, брат Петре, виждам страшна катастрофа». И аз се моля: «Господи, да пътувам, качва аз за Франция, качва и се изаминава». Качвам се, пътувам с самолета и гледам от тая страна, бех от лявата, и гледам над крилото. Една звезда върви заедно с самолета. А знаете коя е звездата? На Битлев. Така че, имах малко проблеми. От место в Лион ме стовариха в Париж. От Париж взимам самолета, плавен, че ти чакам на паркинга, слизам аз в Лион, викам къде е паркинга, те питат кой паркинг. Той имало там 4-5 паркинг. Пламен стои на единия паркинг, аз на другия, но слава Богу, вземах едно такси, имах адреса, закарахме хората, прибрахме се. Така че, не бойте се, тръгвайте в Божието име, заради вас Господ ще опази самолет. Заради апостол Павел, Господ опази целия кораб. За Верка с високо кръвно, виждам един кантар от тия, които са с стрелките, едно време имаше, и се опитва да се уравновеси, но още е въздясно. Кантар вижда за тебе, кантар некакъв, и ще се уравновеси. Туда, долу, туда, горе. Силно се уравновесява. А то сигурно се отнася за кръвното. Туда, горе, туда, долу. Да. За Мирослав. Значи видението ми е знак стоп от тези за движение по пътищата, знак стоп. Стоп? Да. Да спре с тия униния и работи, според мен. И тия мадрувания. Аз съм много грешен, аз съм Бог, не знам кога бе. Грешен си, разбира се. Трябва сам на себе си да простиме. Знаете ли защо не може да си простим? Ау, как можах аз да го направя? Какво значи това? Гордост. Гордост, ах, как можах? Еми можах, Господ, допусна и ти падна.
препана се и падна. Ми ставай, праведния, какво казва? Седем пъти ще пада на ден и какво прави? Става. Нечестив един път падне и не може да стане. Така, молитва за много хора. След молитвата за много хора се вижда заря. Почнаха да се изстрелват ракета след ракета. За нас това е малко, ще постои прави, но много хора ми се обаждат от целия свят. Благодарим ви, че се молихте за нас. Усетихме Божието помазание. Господ ни посети. Молете се за тия наши сънародници. И по принцип аз не се помолих сега. Господи, за всички българи, които са пръснати по целия свят, пази ги и помагай. Достатъчно. Достатъчно е да ги пази и да им помага. Молитва за България. През много скърби ще преминете. Когато Бог обича един народ, праща му изпитание и наказание. За сега повярвалите, виждам, подава се едно нежно цвете. Да бъдем и внимателни към ново повярвалите. Да не ги стъпчем. И за дрехите лети чайка. Този път не е гълъб, а е чайка. А, исках да ви кажа нещо за болестите и най-вече за грипа, за вирусите. Значи, боледувал съм доста от вирусни заболявания и не можех да постя. И чрез вирусните заболявания Бог ме научи да постя. И ако искате, вярвайте, от 20 години не съм бил болен от грип, не съм бил болен от вирусно заболяване. Трябва да имаме дисциплина. Трябва да умеем да постиме, да се изчистваме както духовно, така и физически. И съм сигурен, че никой няма да го докосне грипа. Така мисля. Защото имам опит. От 99-та година не съм дигал температура. Просто се умявайте да се очиствате, както и да разбирате тази дума, и духовно, и физически. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мене, а вие бъдете изобилно благословени. Амин. Да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с родовете ни, с църквите ни и църквата на Господ Иисус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.